Така, да се изправим, да започнем. Отче святи и праведни, Творецо и Господарю на Вселената, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, погледни милостиво на нас. През жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, приеми ни такива, каквито сме, и молиме Те, помилвай ни. Смили се за нас. Господи, молиме Те, Иисусе Христе, за Твоята благодат, дай ни благодат за говорене, за слушане, за молитва, за хваление. Молиме Те, Души Святи, и Ти да ръководиш това събрание. Слава да бъде името Ти, единосъщна Свята Тройце. Господи, намери друга работа на човеци, които идват тук с нечисти намерения, да пречат, да саботират, да клеветят, да слухтят и да доносничат, да разнасят клевети и лъжи. Молиме Ти, тия човеци, намери им по-богата трапеза и отстрани ги от църквите, да не пречат на Твоя дух и на Твоето дело, Господи, в България. Благослови, освети това място, освети това събрание, прослави се в това събрание. Ще дойдат хора с проблеми, с нужди, те вече са и дошли някои. Ние Те молиме, Господи, Ти да говориш, Души Святи, чрез много различните Твои дарби. Говори чрез видение, откровение, чрез тълкование, както на Тебе е угодно. Говори, Господи, за да се насърчава Твой народ и да бъдем будни и да ходим по дух, а не по плът, за да останем вечно с Тебе, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, остани между нас и ръководи ни. Слава Тебе, слава Тебе, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Така, може да седнете и малко градче. Овчари пазят нощна стража. Пазят нощна стража в небето много звезди. Една се спуска, по-ниско слиза и силно, силно блести. И пред овчарите застава
пленник от небеса, радост е земна ги залива, от Бога е радостта. Ангелът Божий с радост говори, нося ви блага вест. Спасителя на всички хора, Исус роди се те. Малък е този град Давидов, малък е Витлеем, но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. Там планината, малко къщи, това е бедно село. А в селото малка църква, в църквата е Бог. Малко село, то църквата малка, малък е Витлеем. Имам душата радост неземна, всеки новороден. Майко, моли се, Бог да направи църква и тоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си днес отвори, той става Витлеем. Святия Дух ще му проговори и ще благословен. Малък е този град Давидов, малък е Витлеем, но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. Изпуснате един куплет в тия, които и за това се получава вие сирот. Ами, това малко гръче да изпеем още един път, за да я научим. Малкото градче. Малко градче, късна нощ. Папките го няма. Но папките го няма. Ако искате. Гери, гери да. Давай. Ти тръгни, ти звезда, намери сега, нека тя, твоето сърце да гори. И мъдреци от вечни страни, тръгнаха да ни смирно и злато, дар на Спасителя роден. Ти тъгни, звезда, намери сега, нека тя, твоето сърце, с радост певни, Емануил се днес роди. Ти трагни, тази звезда, намери сега, нека тя, твоето сърце, да гори.
83-та или 4-та година се събирахме в Първа евангелска църква в Малкия салон. И там един човек се молеше и каза: Господи, нека да изгрее Витлеемската звезда и над София. И тази молитва я повтори една сестра. И на другия ден, цел ден, над копитото грееше една звезда и хората се трупаха по витушки и гледаха звездата. Цял ден над, горе над в небето. И работническо дело излезна с една статия, че софиянци са се побъркали, че това е Венера, обаче ние не сме некъде от Луната, ние знаем, че Венера изгрева сутрин, не изгрева цял ден, не стои там цял ден. Хората се трупаха и се благославяха. Но по-късно излезна информация, че е докладвано на Централния комитет на партията и че това е някакъв нещо извънземно, някакво НЛО, което се намира над копитото, за това да се вземат мерки. И са инсталирали зенитни оръдия над Народното събрание, над партийния дом и на други места, евентуално, ако тая звезда нападне София, да могат да се обраняват атеистите. И така тая звезда няколко дни стоя над тази Ветлеемска звезда и ние вярвахме, че България ще стане промяна след тая звезда. Но аз съм я видял. Стояхме на Витушка и гледахме звездата посред бял ден на обед. Тая звезда свети се горе. 83-та или 4-та, не съм сигурен. Но проверете в интернет и ще видите, ако се позаинтересувате, че наистина Централният комитет е вземал решение да се вземат мерки, ако тая звезда нападне София, да се отбраняват с артилерия. Место да вземат Ливан и Смирна и Злато и да се поклонят на Бога, те са тръгнали да вършат неща, които не са завършени. Ами добре, да изпееме Бог върши чудеса. Бог чудеса и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, то е остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Много хора питат ме навсякъде в света, защо не стават чудеса, както някога. Но вярвай днес на тази земя, Бог върши чудеса, защото Той е същия, както някога. Върши Бог чудеса и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това. Върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа. Бог иска в тебе вяра да има всякога. И Той ще ти помогне, ще те освободи. От днес не се съмнявай, а не го вярвай ти. Върши Бог чудеса.
сега, и сега, Той пак същия, както е бил преди. Сега днес е добра, и остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Брат Христо, това може да се провери декември месец, работническо дело в Държавната библиотека декември месец 83-та и 84-та година, около след 20, да кажем, между 20 и 25 декември. И ще ви, ако са опазени тия, нали, вестници, имаше такова нещо, че се е появило НЛО на София, а те от ни успокояваха, че това е планетата Венера, която стои над София. Така, да пеем ли още или да спираме вече? Кой направил е цветята? 653. 653. Кой направил е цветята, кой с руци са ги пои? Кой им даде миризмата, кой ги с краски украси? Кой направил е цветята, кой с руци са ги пои? Кого? Даде миризмата, той ги с краски украси. Кой им даде миризмата, кой ги с краски украси. Кой на птичките крилата дал е леко да летят. Кой научи ги гнездата в шумата да си строят? Кой научи ги гнездата в шумата да си строят? Мравчицата кой научи да си скъдува жице? И пчелата меда смучи от красивото цвече. И пчелата меда смучи от красиво то цвече. Всичко ти направи, Боже, всичко ти си наредил. Птичката да хвърка може, че крилца си и дарил. Птичката да хвърка може, че крилца си и дарил. Ти направи небесата, деня ясен и нощта. Тебе славят на земята и най-малките неща. Тебе славят на земята и най-малките неща. 6-6-7. 5? 6-6-7. Си обещания до край препадба, кръвта Христова тях потвърждава. Макар да гасне надежда земна, все обе
Бог обещален и ще изпълни. Около нас, макар звездите да потъмнеят, но обещанията стоят. Вълните смъртни навред бушуват, кръвта Христова дъх побеждава. Затой с надежда и радост пея, все обещания стоя. Стоми и ще изпълни, нек всичко чезне около нас, макар звездите да потъмнеят, но обещанията стоят. Кога възкръснат чадата Божи и ангели нас срещнат горе, венец победе там ще получи, все обещания стоят. Столи, и ще столи, все ще обещанията стоят. 6, 2, 7. Към да живея, само с Него искам да вървя. Цели път живота не намира, но избава светлина. Цели път живота не намира, само то излъчва светлина. Планини, гори, поля, долини, аз съзирам Неговата плът. Ако Той не беше мой водител, аз не бих достигнал Канаан. Ако Той не защищаваме, когато страда, и под злом ми дава всеки ден. С любов ме вдига, като пада, и утеха жива е за мен. С любов ме вдига, като пада, и утеха жива е за мен. Аз при Него искам да почива, Той храна и радост е за мен. Благодарно всичко му предавам и всецяло съм освободен. Благодарно всичко му предавам и всецяло съм освободен. Тъмна
но сега е над земята. Той ни кани с любов и мир. Знам, че с него само ще живея. На небесни чуден вечен пир. Знам, че с него само ще живея. На небесни вечен пир. Така стигнахме до Откровението, пета глава. И видях десницата на седещия на престола книга, изписана отвътре и отвън, запечатана с седем печата. И видях, че един силен ангел прогласяваше с висок глас, кой е достоен да разгъне книгата и да разпечата печатите й. И никой нито на земята, нито на небето, нито на земята, нито под земята не можеше да разгъне книгата, нито да я гледа. И аз плаках много, защото никой не се намери достоен да разгъне книгата, нито да я гледа. Но един от старейшините ми каза: не дей плака, ето лъвът, който от Юдовото племе Давидовият корен победи и може да разгъне книгата и да разпечати нейните седем печата. И видях между престола и четирите живи същества, между тях и старейшините, че стоеше агне като заклано, което имаше седем рога и седем очи, които са седемте Божии духове, разпратени по цялата земя. И то дойде и взе книгата от десницата на седещия на престола. И когато взе книгата, четирите живи същества и 24-мата старейшини паднаха пред агнето, като всеки държеше арфа и златни чаши пълни с тамян, които са молитвите на светиите. И пееха нова песен, казвайки: достоен си да вземеш книгата и да разпечатиш печатите й, защото си бил заклан и с кръвта си изкупил си за Бога човеци от всеки род, език, племе и народ. И направил си ги на нашия Бог царе и свещеници, и те ще царуват на земята. И видях и чух глас от много ангели около престола, и живите същества и старейшините, и броят им беше десетки хиляди по десетки хиляди, и хиляди по хиляди. И казваха с висок глас: достоен е агнето, което е било заклано, да приеме сила и богатство, премъдрост и могъщество, почет, слава и благословение. И всяко създание, което е на небето, на земята и под земята, и по морето, и всичко, което е в тях, чух да казва: на този, който седи на престола и на агнето, да бъде благословение и почет, слава и господство до вечни векове. И четирите живи същества казаха: амин. И старейшините паднаха и се поклониха: амин. Ще видим дали е старейшини или са старци в другия превод. Те старци паднаха и се поклониха на живота. Да, в едни са го провели старци, друго старейшини. Но ще видим в гръцкия. Добре, може да седнем. И така на небето има книга, която никой не може да разпечати. Дори никой не може да я гледа. Коя е тая книга? Това е книгата. Слава на Бога. Това е телефон, никой не отговаря.
Знатия тя. Значи и тя. Да. Аз за това исках да ви кажа, защото аз не можех да се свърна на минути и за това ви помолих вас. Не отговаря, а след това ми казах, избрали сте погрешен телефон. Значи тя го е изключила или нещо е направила. Сигурно. Ама Господ ги ви, благодаря. Живи и здрав да се допусти. Пред Бога не може да се скриеме. Сега тя се крие, тая жена, ама къде се скрие? Къде се скрие? И така, тази книга е вечния план на всемогъщия Бог за спасяването на човечеството. Отчасти в тази книга Господ е дал да надникнат пророците Мойсей. И така той, Бог говори на Мойсей по един или друг начин, знаете, там на планината Синай, когато възлезе на планината, видя една капина да гори и да не изгара, Мойсей събуй обувките си, защото място, на което стоише, е свято. И ние трябва да знаем, че когато се събираме, трябва да се стараеме мястото, на което стоим и седим, да го пазиме свято. Когато се събираме, да не замотаваме нещата, защото Господ е ревностен за святостта и за чистотата. Не знам дали си спомняте, но тогава Бог каза на Мойсей да направи, да загради мъжете на Израел с една черта, и който мине чертата, той или животно, или който иде, да бъде убит с стрела, не с ръка, да не се пипа, защото всеки, който се допре до планината, ще бъде изтребен, защото ще оскверни тая планина. И имаше още нещо, което там каза, което не съм го чул от амвоните и което се занемарява. Когато се доближат до планината, какво трябваше да направят? Трябваше да направят две неща. Всички човеци да се изперат дрехите. И мъжете да не се докосват до жени 3 дни. И тогава да застанат пред планината. А дали така става, когато ние се докосваме до кръвта и тялото на Исус Христос? Ето аз ви казвам, бех на Господна вечеря в 50-на църква и по време на Господната вечеря чух глас. Поне да бяха изпрали дрехите си с чиста вода. Пристъпват без да знаят какво взимат. Ама виновни са и тия пастири и проповедници, които... Това не е тяло Христово. Това не е кръвта на Исус. Това не е комка. Това не е причастие. Какво е? Какво е? Исус казва. Яще какво? Моето тяло. Пийте какво? Моята кръв. Моята кръв. Който не яде моето тяло или пие моята кръв, няма дял с мене. Няма дял с мен. А вино и хлеб може да се ядеме колко си искаме и да пием. Това не значи, че има дял с Господ. Трябва да се научиме да отделяме чисто от нечисто и когато пристъпваме, най-малкото е да измиеме тялото си с чиста вода, да се облечем с изпрани дрехи, да дойдеме и да вземеме от кръвта и от тялото на Господ Исус Христос. Тия неща, които ставаха, още тогава предупреждаваха народа Божий да има страх от Бога и понеже народа често забравяше този страх от Бога и затова често биваха бити и наказвани, а и ние често биваме бити и наказвани, а и апостол казва мнозина, затова са болни, пак некои са и починали, защото не знаят какво правят, като взимат от Господната чаша и не правят. Разлика с бесовската чаша. И така в тази книга, която беше на небето, Бог беше запечатал своя план за спасението на човешкия род. И той малко по малко разкриваше на човеците. И добре казва един френски учен,
че отведнъж не ни е открил много работи, защото сигурно щехме да си изтрепяме едни и други. А Господ знае какво прави, малко по малко ни открива какъв е този план и кой може да разпечати тази книга. Кой, освен Божият агнец, за когото Исаия казва, заведен беше като агне, като овца на клане, без да повдигне гласа си, като агне водено пред стригачите. Същия този агнец е достоен да разпечати и да отвори печатите, за които ние тук четем в Божието Слово и да се разкрие на Вселената какъв е Божия план за спасението на човешкия род. Това за онова време не е било ясно на много хора и сега не е ясно на много хора. Съществува една голяма измама, че светското образование дава знание и мъдрост на човеците и човеците могат да разбират нещата. Обаче не е така. Чуйте мнението на един комунист, професор от Българския университет, професор Пантев. Какво ще кажете за моралното възпитание на днешната младеж? И той отговаря, аз го чух. Забелязва се, катастрофално пропадане на младежта в последно време. Знанието не дава морал на човеците. Знанието не им дава разбиране за Бога. Апостолите беха 3 години с Господ Исус Христос и много работи не разбирах. Чак накрая казаха, е сега вече, нали, разбрахме, че си Божий син и че говориш истината и той се обърли. Чак сега ли разбрахте? Защо? Защото пише там, че когато Исус им говореше, сърцата им беха закоравели и той какво направи? Отвори им ума да разбират писанието. Ако Господ не отвори ума на един човек да разбира писанията, каквито и университети да завърши, нищо не става от него. Разберете го това. И затова ние говорим, че необходимо е директно да се свържиш с Бога, директно Святия Дух да ти говори, директно да се свържиш с Бога. Без тая директна връзка си оставаш един велик книжник. Може да знае цели глави от Библията на Исус. Може да знае цялата Библия на Исус. Не си много велик, защото Сатана също я знае. Сатана знае Библията на Исус. Той може да ти цитира всеки стих. Но Бог трябва да ни отвори ума да разбираме Писанието. Ако той не ни отвори ума, не се получава. Брат Лука, дякон в 50-ната църква, го вика неговия директор и вика, Лука, абе научих, че ти си вярваш човек, верно ли е? Да, верно. Абе на мене ми подариха една Библия, вика, и аз почнах да чета тая Библия, ама нищо не разбирам. Аз съм човек с няколко висше образование и нищо не разбирам от тая Библия. А той му отговорил, другаро директор, тая книга е затворена за тебе. Тя е запечатена. Е как така е запечатана? Еми така пише в Евангелието. Книгата е запечатена. За ония, които не им е отворен ума да разбират писанието. Е как да ми се отвори ума? При едно казва специално положение на тялото. Какво е това специално положение? На колене. Другарю директор, иди си дома, коленичи и кажи, Господи, отвори ми ума да разбирам писанието. И ще видиш, че започнеш да ги разбираш. Ще почнеш да ги разбираш. И затова ние се чудиме за велики учени, които с подигравка говорят за писанието. Че това е отживелица. Излизат по телевизията професори, доценти, казват, ма как може да четат Библията, бе? Това е отживелица. Ма каква отживелица, бе, господа? Каква отживелица? Тук е скрит
живота на човечеството. Скритта е тайната за изкуплението на всяка човешка душица. И ако вие не надникнете в тая тайна, и ако вие не отидете на Голгота, на кръста, не казвам сега да отидете в Йерусалим, на Голгота, но да застанете пред своя Господ и Спасител, и, да не, и ако не кажете: Господи, помилвай ме, смили си за мене, няма спасение за вас, колкото и учени да сте, колкото и умни да сте, каквито и да сте. Защото някой трябва да плати цената за греховете ни. Ако има такъв човек, който не е съгрешил, може да застане пред Бога и да каже: ето ме, кажи, Боже, в какво ме обвиняваш? И тогава Господ ще му каже в какво го обвинява. Ние четахме за Ефрем, който се изхвърли пред Бога и каза: богат съм, разбогатех, обаче няма никакво беззаконие в моите богатства. И това накара да пламне Божия гняв срещу него и да го унищожи, защото изговори лъжа. Изговори пред Бога лъжа. И затова ние трябва много да внимаваме какво говорим. И миналия път казах, сега го повтарям. Когато един човек говори Божие Слово и го изопачава, сатана и бесовете ликуват. Сатана и бесовете ликуват. И там в ада викат: ето още един като нас, който изопачава Божието Слово. Още един! И затова апостол Павел казва: старейшината или епископа да не бъде много млад, за да не допусне такива грешки и да бъде осъден заедно с сатана. Папа и апостол Яков предупреждава: не ставайте мнозина учители, да не получим по-големи осъждения, по-големо осъждение. Защото в учителстването може да изопачиме думите на Бога. А ние сме много такива готови да учим хората на това, което други човеки са ни казали, не това, което Бог говори, а което човеки са казали, и по този начин ставаме съучастник в едно друго благовестие, а другото благовестие носи проклятие на човеците, които го разнасят наляво и надясно. И затова ви казвам, ето с пълна дързост ви говоря, че ония, които говорят, че Господната трапеза не е тяло Христово, не е кръв Христова, не е причастие, не е комка и така нататък, навличат на себе си проклятие. А и ония, които така го взимат, навличат на себе си проклятие. И не само те, и колко други неща. Ето, ние разглеждаме сега, ровиме си из Библията за сродниците на Исус. И това е поради... Но това не е само България. Това не е само България. В Библиите, които идват от Запад главно, братята и сестрите на Исус Христос. И идват тук хора и се карат и се препират. Имаше някакъв младеж тук, една Мария дойде с него. От тия на Иван Вълков от хората. Това момче замина за едно село Русенско, пише ми писма, едно след друго: ти си в голяма заблуда, Петър Велев. Ти не вярва, че Исус е имал още четирима братя и няколко сестри, че ги е родила Дева Мария. И вие ли мислите, че съм в заблуда? Момчето е в заблуда. И тия, които го учат, и тия, които ги съветват и да говорят тия лъжи, са под проклятие. И после се пита това ли защо. И това момче се парализира и няма изцерение, и ходи налево и надесно при велики евангелизатори и няма и да бъде изцерен. Ако той продължава да говори, че Яков, Симон, Юда са кръвни братя на Господ Исус Христос. И сега откриваме в гръцкия превод: те са негови сродници. Има ли разлика между сродници и братя? Има. Има, защото може да са му братовчеди, може да са му някакви там сватове и с
и така нататък от страна на Йосиф и други, и други сродници, колкото иска. Сродник му беше Иван Кръстител. Той му беше сродник, ама не му беше брат. И затова тая дума е преведена умишлено така в тия Библии, за да може да хората да бъдат подвеждани. Обаче ние, християните, трябва да чувстваме духа на Евангелието. Сами да усещаме. Да усещаме дали тия четирима синове на Яков Алфеев са братя на Исус Христос. И да не бързаме да вярваме на тия човеци, които разнасят такива неща. Има, разбира се, и други неща, които ние трябва да внимаваме. И така, какво става в небето? Намери се един, който може да разпечати книгата. Един, който може да разкрие на човечеството тайния план на Бога за спасяване на човешката душа. И този един беше Божият агнец. Агнето, което беше заклано на Голгота на кръста, той е който може да разпечати тая книга и да разкрие Божия план за спасяването на човешкия род. И този Божий план е записан в тази свята книга Библията. Разбира се, не дейте да мислите, че тук е записано абсолютно всичко, което Бог е извършил. И не, затова не бива да спорим и да се караме за някоя буква, за някое изречение и така нататък. А е достатъчно това, ако го повярваме, като вярваме да спасиме душите си, пише апостол Йоан. Защото, чини ми се, пише той, че ако се напишеха всичките дела на Господ, каквото Бог е направил, няма. Няма да стигнат книгите, написани в целия свят. И ние пяхме песента. И за птичката, и за пчеличката, и за мравчина, и какви ли не Бог е сътворил, всичко може да се опише. Ако се опише, няма да стигнат книгите. Но това, което е написано, е достатъчно, ако го повярваме, да намерим спасение на душите си. И като вярваме, да имаме вечен живот. И така виждаме една част от служението или хвалението, което става от серафимите и от тук е преведено старейшини, а в другия превод е старците, сигурно има много и други имена, такива значения на тая дума в Библията. Не имах време сега да ги потърся, но следващия път ще видим и за тия старейшини и тия старци, колко други имена има за тях. И така, агнето взима книгата и четирите живи същества и 24-мата старци падат пред агнето и всеки държи арфа и златни чаши, пълни с тамян, които са молитвите на светиите. Така че не пренебрегвайте молитвите. Молитвите са благоухание пред Бога. А нас ни мързи, лениви сме. Хайде бързо сега да си помолим, благослови, освети храната ни, благодарим ти за нея, слава на Бога. А Господ чака ние да се молиме. Да се молиме за съседите, за враговете, за приятели, за хора болни, страдащи, измъчени. И това нещо пред Бога е благоухание. Тия молитви са като благоухание. И така, четирите животни и старците падат и се покланят на агнето, на агнеца. И какво трябва и ние да правиме? Да падаме пред Бога и да се покланяме пред Бога. Като че ли в евангелските църкви това действие, поклонение, като че ли е забравено и е заменено последно време с рок музиката. Все едно това е поклонение. Участвам в хвалението и поклонението.
Ама поклонението става като човек падне на колене и се поклони на Бог. Така става поклонението, а не със скачане. Скачането е друг вид хваление. Като че ли сме забравили. Докато в другите православни и католически църкви покланят се, падат на колене. По ние, които ходихме в Рилския манастир, видяхте какво направиха тия румънци. Те ни оплашиха. От 7 часа вечерта до 2 часа през нощта пяха. До 2 часа и ние си легнахме, те продължиха да пеят. Румънци, християни. И когато се чете Евангелие, и когато не е всичко на колене. На колене. Със страхопочитание. Не казвам сега да отидем в Румъния и ние като техно. Как не се измориха? Цяла нощ да пеят. А ние миналата четвърта глава четахме, че там, нали, хиляди по хилядите денем и нощем славят Бога. Денем и нощем славят Бога. И аз във вторник им го казах, че в среда, тук го казах, в събота, абе как може денем и нощем? Нема ли да се... Мина ми такава мисъл. Ма нема ли да се изморят? Нема ли да се изморят? Господи, нема ли да се изморят тия старци? Денем и нощем да пеят. И като си отидах от тука, започна да ми се запява тая песен «Малкото гръче» и «Овчари пазят нощна стража» и постоянно в мене тия песни си върват. И аз легам да спа и се събуждам и духа ми продължава да ги пее. И ставам сутринта и продължавам да ги пея тия песни. И казвам: Господи, плътта е немощна, духът е бодър. Вярвам, че денем и нощем са викат и пеят пред Бога и славят Бога тези живи същества и хиляди по хиляди облечени в бели дрехи, които научихме, че са дошли от голямата скръб. И те пеят: достоен си да вземеш книгата и да развържеш печатите, защото си бил заклан и скръбта си изкупил си за Бога човеци от всеки род, език, племе и народ. Ето, Бог има от всеки език, племе и народ. И ние си мислим, само българите, само гърците. Знаете, на времето е било, светите брати Кирил и Методий са водили борба с папата, с патриарха, че за славянските народи трябва да се проповядва на разбран език, славянски език, Словото Божие. И той отива при папата и казва: Ваше светейшество, нали Бог дава дъжд и слънце на праведни и на неправедни? Защо трябва да лишиме славянските народи от слънцето на Евангелието и на правдата? И така Библията е преведена на славянски по-късно. Свети Кирил Климент Охридски я превежда на глаголицата да бъде разбираема. И сега да се сърдат моите братя и сестри в Православната църква, се служи хваленията на славянски език. Аз го разбирам, защото съм учил руски език. Ма то не е и на руски, а е на славянски. И руснаците не го разбират. То е на славянски, старославянски. Много разбирам. Но един турчин, един ром, един арабин, нищо няма да разбере от този славянски език. Един унгарец, нищо няма да разбере. А задачата е не само да се радваме на хваленията на песните, но и да разбираме съдържанието на тия песни. Нали е по-хубаво сега, като пееме тук за грачето и за овчарите и за Витлеем, като знаеме съдържанието на песента? Нали е по-добре? Немало начин как да стане.
Аз мисля, че има начин, но няма добра воля, добра воля да се направят на български език и да се служи на български език православните църкви. Който редовно си ходи, той постепенно свиква, но нали задачата е като влезе случайно някой, да може да чуе, да може да разбере. И аз слушах една проповед от архимандрит Методий на времето. Преди много години той живееше в нашия блок, бехме съседи по входове и си сядахме там на пейката и си говорехме. И той каза в една проповед: грешката на православната българска църква е, че не повлия турците, които населиха Балканския полуостров, да приемат Евангелието. Задачата беше, Бог беше ги докарал тук, за да приемат Евангелието. А кой да им каже? А как да разберат? По какъв начин? Чак сега, тук, там, чуваме, че има на турски език Евангелие. На турски език Евангелие в България, да се печата. И на тия турски Евангелия православните свещеници и владици негодуват. Негодуват, те били сектантски. Еми хубаво, направете ги на български. Напечатайте ги вие. Светия Синод да напечати Библии на турски, на ромски, на арменски, на другите народности, които населяват България. На татарски, ако искате. Дома дойде един младеж и казва: брат Петре, аз съм татарин. О, но има ли в България татари? Има, нашето село е в там северо-источна България. Цялото село сме татари. Ние искаме да приемем Евангелието. Научихме, чух за теб. Искам да повярвам, да знам кой е Той Исус Христос. Аз знам кой ще ми отговори. Живее България, задължение да знае български. Дали? Задължение да знае български и да чете на български език. Ама има хора, които неговите там баби или някои от неговите хора, които може да не знаят български. Може да има такива хора. А това Евангелие трябва да стигне до тях. Достоен си! И ние, дай Боже, да уцелееме, да устоиме до край, да опазим вярата и да се наредим с това огромно множество от всеки народ, племе и език, които да пееме заедно с тези живи същества и старците. Достоен си, Господи, достоен си, защото Ти беше заклан и с кръвта си придоби люди за себе си, които ги направи царе и свещеници Богу и Отцу. И ги направи царе и свещеници. За съжаление, много хора считат, че това се отнася само за царете, българските царе, Симеон, Борис и така нататък, цар Борис, цар Симеон, Бог ги е направил царе, и свещениците, които са православни свещеници или католически свещеници. Това се отнася за всички ония, които приеха жертвата на Господ Исус Христос, които изповядаха греховете си, които се помолиха да им прости греховете и получиха уверение, че техните грехове са простени. Уверение, че греховете ни са простени, е това, че когато се молиме, в нас идва една особена радост, един особен мир, който изпълва душите ни. И този мир не може с нищо да се замени, с нищо да се купи. А при някой случай, някой човеци пък вкусват и от силата на Божия, на бъдеще, тия век, както е писано. И една сестра ме поздрави и казва: Бог да те изпълни със сила сутринта. Дай Боже, тази не
човешка сила да вдигаме тежести и да кажа, ей, колко е силен този човек. А с сила, която иде отгоре, за която Господ говори на апостолите. Стойте в Йерусалим и ще се облечете с сила отгоре и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и по лицето на целия свят. И тези човеци, които са новородени, те чувстват тая сила и могат да свидетелстват за своята надежда и за своята вяра, без да се притесняват от човеците, без да се страхуват. И защото от другите, които не са им простени греховете, те считат, че нямат това право. Освен това, трябва да кажем и това, че мъжете в християнските домове трябва да бъдат свещеници. Трябва да се молят за жена си, за децата си. Трябва да полагат ръце върху децата за изцерение. Трябва да ги помазват Господно име и да се молят за техното изцерение и за техното благословие. А не да чакат само на свещеника, колкото и да скачат и да ми осъждат, и след това свещеникът дойде да каже дай 30 лева, дай 50 лева за молитвата. Нема такова нещо в Библията. Какво каза Господ на апостолите, когато ги 70 души ги разпрати? Какво им каза? Даром получихте, даром давайте. Нема 30 лева, 50 лева за една молитва. Какво е това? Айде, 80 лева. За една молитва 80 лева. Какво е това? Симония. Православната църква я нарича симония. Да си платиш за молитвата. Това е симония. Оня Симон, дето даде пари на апостолите да, о, даде, да се помолят за него, да има същите дарби. Отклонението от това Евангелие, каквото и да е, ви вкарва под проклятие. Задължен съм да ви кажа. Това е истина. Скачате, сърдите се, негодувате, каквото искате правете. Който ви проповядва нещо по-друго от това Евангелие, да бъде анатема, отлъчен от църква. Анатема. Ние не може да мърдаме насам и натам и да си създаваме свои си учения. Ба знаеш ли, сега се е появил един чудотворец, ама той казва, че няма да има възкресение. Какъв е този чудотворец? Какъв лъжлив, лъже учител, лъже пророк. Директно трябва да му се каже в очите на той, защото той пътува за ада, той учител. Няма да има възкресение, ще има присъствие. Ще го види той присъствието в съдния ден. Затова, мили брати и сестри, внимавайте как слушате. Внимавайте как слушате. Не се съгласявайте с никакво отклонение от Божието Слово. Защото четеме тук точно това е тая книга на Божието Слово, на Божия план за спасение на човешкия род. Че не могат да го гледат това Слово, което Бог го е написал в собствената си ръка. Не само не могат да го отворят, да го разпечатат, но не могат и да го гледат. А ние дръзваме и да казваме, това не е така, а иначе. Как ще е иначе? Щом Исус го е казал? В тая книга думите на Исус са записани с червено мастило, за да се внимава много какво говорим. Да не би тия думи да ги кажем и така може, иначе може. Аз знам и съм уверен, уверен съм, че когато някой каже нещо противно на Божието Слово, ада ликува. Ада ликува. Когато някой запачава писанията, ада ликува. А ние си мислиме, това е така. Нали, говориме някой път от себе си, и казваме, Бог каза, когато Бог не е казал. И знаеме за такива човеци, кой ми се случи. Един след друг си заминаха. Затова ви казвам, че е много страшно. Ако чуеш глас, чу глас.
Ако видиш видение, виждам това и това. Ако сънуваш сън, сънувах това и това. Това и това. Не говори от себе си, защото видях край на такива човеци. Нали? Много скоро ти ще загинеш като Бранхам от автомобилна катастрофа. Няма го, той е пророк, отиди си. Брат Петре, очаквате голям кръст и страшни страдания. Голямия кръст и страшните страдания ги понесе моя Господ на Голгота на кръста. Отиди си дома, падна на входа и умре от инфаркт. Разбирате ли какво става? Бог пази авторитета на Словото си. Бог пази авторитета на Словото си. Затова ви говоря, внимавайте, внимавайте как слушате. Внимавайте какво говорите. Нали, тук некои чуха, дойде тук една сестра от Адвентната църква, умира човек, тялото в пръста, духа при Бога и душата не съществува. А тия хиляди по хиляди, от всяко племе, народ и език, които викат свят, свят, Господ Саваот, кои са тия? Пита старица. Иоанн отговаря. Не знам, господине, ти знаеш. Тия са, които идват от голямата скръп и изпраха дрехите си в кръвта на Агнеца. Те бяха изклани заради свидетелството Исусово. А как викат? Нали не съществуват? Как викат? И защо се страмуваме и страхуваме на тия човеци да им кажем, ей, ще отговаряте, ще отговаряте в съдния ден, че изопачавате писанието. Ще се събудите в ада. Няма ад. Ще се събудите там. Трябва да им го кажем. За да бъдем чисти от кръвта им. Да бъдем чисти от кръвта им. Или други подобни твърдения. Твърденията, че трябва да се преродим 777 пъти, за да станем святи човеци, според думите на Петър Дънов. Да се преродим. Не може да се преродим. Защо? Защото пише в тая книга. Тази свята книга, която не могат да я гледат светиите и четирите животни, серафимите и херовимите, и е запечатана и е записана в тая книга. На човека е дадено един път да умре. Един път да умре и после съд. Няма втори. Няма втори шанс. Няма. Това е. Един път умира, съд. Това е шанс. Абе, ние ще си живееме както си искаме и това е учението на модернистите сега, на голяма част от интелигенцията на България. И някой ми чете нещо от Георги Димитров, че е казал нещо верно, че интелигенцията на България ще провали България. Интелигенцията на България ще провали България. Коя интелигенция? Има интелигенция и интелигенция. Но по-голяма част от хората, образованите, вишистите, вярват сега в прераждане. Мои роднини, близки на сестра ми, роднини, преводачи, на артисти, народния театър там, не знам какви, драматурзи. Ама ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Абсолютно съм сигурен. Ма не дей да си толкова сигурен. Ма сигурен съм, защото вярвам на това слово. На човеците е дадено един път да умре и после съд. Съд. Това е положение. Ако има прераждане, няма възкресение. Но аз вярвам във възкресение. И затова изберете си, скъпи приятели, в какво вярвате. Дали вярвате в прераждането или вярвате във възкресението? Аз вярвам във възкресението. И вярвам, че всичко това, което е описано в това Божие Слово, е истина. Може да има някакъв грешен превод на някаква дума, на някакво изречение, грешно тълкуване, но духа на Евангелието не може да бъде променено. Тия думи на човеците е дадено един път да умрат и после съд.
няма как да бъдат променени. Няма как да бъдат. Сега, знам, че там, нали, изменяват запетайката и казват на този, който беше на от дясната страна: Господи, когато дойдеш в царството, спомни си за мен. И Господ му каза: днес ще бъдеш с мен в рая. И братята адвентисти слагат една запетайка: днес, запетая, ще бъдеш някога в рая. Така ли? Изопачено слово. Няма запетайки. Брат Димитър ще ви каже, че преди началото не е имало препинателни знаци. Библията се е писала без запетайки. Откъде измислиха тая запетайка? Ще бъдеш някога, за да потвърдат техната лъжлива доктрина, че няма душа, че няма ад. Че няма ад, ама има. Има ад. Какво четеме тук? Че той е, даде му се власт на кои? На всичко, което е на небето, на земята и под земята. Значи под земята има нещо. Какво е това нещо? Има нещо под земята. Може би там е, не казвам, че е там, но може би там е тъмницата, в която са заключени уния, които хулеха Бога и не искаха да повярват. А ние пък ще бъдем от тия, които ще славиме Бога и ще величаеме Бога, както тия старци и тия хиляди по хиляди. И всяко създание, което е на небето, на земята и под земята, по моретата и всичко, което е в тях, чух да казват: на този, който седи на престола и на Агнето, да бъде благословени и почит, слава, господство до вечни векове. И четирите живи същества казаха: амин. И старейшините паднаха и се поклониха. Това трябва да правим и ние, които сме на земята, и дай Боже, един ден да отидеме на къде? Кажете го де? На небето! Да не отидеме под земята. На небето, и там на небето да славиме и да величаеме Агнеца, който беше заклан заради мен и заради теб, сестро. И да си спомним, сега наближава неговото Рождество, да си спомним за тази светла дата, в която ангелите пееха и славеха Бога. И това е една част, която ние четем сега, че това става на небесата, и когато тук ние славиме Бога, и на небето небесните жители славят Бога. И когато тук има поклонение, и там има поклонение. Това е така наречената небесна и земна църква. И ние не сме, и те не са мъртви, както някои казват, нали, как може да говорите вие за свети, за Дева Мария, за други, те са мъртви. Не са мъртви, Бог не е Бог на мъртви. Бог не е Бог на мъртви, а Бог на живи. И те, казва Исус, какво правят там? Пребъдват като ангели на небесата. И не само пребъдват, но имат и някакви задачи. Изпълняват някакви неща там на небесата. От откровението ние разбираме, че те се кланят на Бога и викат: до кога, Владико святи и праведни, нема да отмъщиш на живеещи на земята за нашата кръв. Говорят с Бога. А той им отговаря: постойте още малко, докато се изпълни числото на вашите братя, които ще бъдат избити заради свидетелството на Исус. Това са тия, които говорят и славят Бога и викат: свят Господ Бог Савоот. И да даде Господ всички да опази вярата до край. И един ден
да бъдеме при четирите живи същества, при ония, които покриват с две крила телата си, с две крила лицето си, с две крила летат и заедно с тях да викаме свят, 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 Господ Бог Завод. Дай Боже да устоиме до край. И така, ние ще се молиме тая вечер, но доколко разбрах, брат Димитър ще каже, имало някакъв концерт. Ще има ли концерт? Концерта е другата събота. Другата събота, не сме разбрали. Зала номер 3. Ама тогава няма ли да имаме? А, не, не, другата, не. Сега сме 15 и 7, 22. Добре. Добре. Нема, брат Количев ще си проповядва. Ти за това ли ми питаш? Не, нещо трябваше да кажа, брат Дмитър Количев. Да съобщая събота, има църквата, това е ангелска една, като разговор, беседа е такава. Откъде знаем това, което знаем? Откъде знаем това, което знаем? Коя ще бъде това? Сега е вечер от 6:30. От 6:30 първа евангелска. Да, един говорител е от Швейцария. Откъде знаем това, което знаем? Ами който има възможност... От... А в другата събота е концерт в НДК. А в другата събота има концерт в НДК от 6 пак. От 6 часа. Зала номер 3. Зала номер 3. Брат Христо, това ми го подаряш. Лично за мен. Е, благодаря. Моя рожден ден е равен с рождения ден на Божия църква в Булина Ливада. Вижте какво пише там. Днеска завършвам 78 години. Така е, брат Росен. Брат Росен единствен от вас ми вика дядо Петър. А вие се притеснявате да ми кажете дядо Петър. Еми, годините си летат. Кога бехме деца, кога станахме дядовци. Така е. Кога беше това, което брат Христо пита за тая звезда, аз съм свидетел, когато на Витушка и Солунска застанахме и гледахме тая звезда горе над копитото. Но в моя живот се случи още нещо и аз сънувах сън, че точно тогава ме подгони моя директор и каза, че ще ми наказваме. Там един, два, три пъти ми пуска разни заповеди за наказания. Уж, че съм го псувал на майка, ето измислици разни. И тогава сънувах сън, че там, горе над копитото във въздуха, където е звездата, стои във въздуха Господ Исус Христос. И му казва на моя директор, ей, престани да го гониш, защото ще умреш. А той се обърна към него и каза, как ще стане тая работа? И тогава земята, до която той беше, започна да се огъва, така че пред него фактически, нали, аз съм тук, той е там, а точно тук земята почва да се огъва и той почва да пищи. Оле-ле, няма да го гона. Но този човек беше мой връстник, директора. Току-що беше се оженил, имаше малко детенце, ако не се лъжа, на две години. И когато аз напуснах завода, ме срещнаха мои колеги и каза, знаеш ли, директора внезапно почина. Отиди си. Не го гони, защото ще умреш. Това беше звездата, за която Тодор Живков е наредил да се сложи там на... Аз го четах, в интернет го има. Може да се разровите, да видите. На Народното събрание зенитни оръдия,
А момичето, сестрата, която се помоли втория път, Господи, нека да изгрее Витлеемската звезда и над София беше неговата дъщеря, Ели Куличов. Тя беше втория човек, който се помоли да изгрее звездата над София. И изгря тази. Така че нема играчка с тия неща. Сега пак ми казвам, напоследък точно това постоянно ми се внушава. Говори на този народ. Да внимават какво вярват, какво говорят, какво изповядват. Всяка изповядана лъжа ви прави слуги на дявол. Всяко изопачаване на писанието ви прави слуги на дявол. Това, че се наричате православни, или католици, или баптисти, или методи, ама никакво значение няма за Бог. Ама никакво. Или адвентисти, или не знам какви си. Никакво. Важно е какво изповядваш. Какво изповядваш? Много хора, скоро чух там за някои сестри, пък някаква църква казали, че не било правилно този символ на вярата, не бил правилен. Не бил правилен. А какво е правилно? Да махнем няколко такива членове там от символа на вярата. Нали, мен ми казват, ти, ние знаем, че ти си православен. Дай Боже да не съм кривославен, да съм православен. Но ви казвам пример. Свети Василий Велики го вика там Модест, управителя на коя област беше, и му казва, Модест, утре ти ще бъдеш мъртъв, ако не задраскаш една дума от символа на вярата. Утре няма да бъда мъртъв, защото и да убиеш тялото, душата е жива. А аз с големо желание очаквам да отида при моя Спасител. Ще ти конфискуваме, вика, всичкото имущество. Той казал, имам няколко книги, това ми е имуществото. Нито себе си ще обогатиш, нито мене ще осиромашиш. Но тая дума, кажи коя е. И той казал, махни от символа на вярата единосъщен с Отца. Къде бие дявол, нали? Единосъщен с Отца. И сега има учители, които казват, не е единосъщен с Отца. Той е сътворен от Бога. Той не е роден от Отца. И знаете ли кои са тия хора? Яховистите. И сега ходят от къща на къща и ви предлагат Библии. И се радват някои хабе. Едни вярващи хора ми донесоха една Библия. Ма тая Библия е изопачена. Не ги приемайте, моля ви се. На вратата им казвайте, кои сте вие? Ние сме християни. Какви християни? Откъде идвате? Яховисти, отивайте се. Отивайте се. Брат Пламен вика, ама нали те трябва да се спасат? Трябва да поговориме. Поговориме и след това ще си натрупаш проклети. И после не може да се измъкнеш. Които и да са. Които и да са. И пак ви казвам, сърдъце, нали, сестра ми и тя ме укорява онзи ден. Не може всяка книга да се пише за Исус Христос. Щом е християнска книга, трябва да се пише за Исус Христос. Трябва. Книга, в която Исус Христос го няма и претендира, че е християнска, не е християнска. Описва се живота на някой старец, на някой чудотворец, на това беше там. Стой на някаква си. А Исус Христос го няма. Каква беше? Исус го няма там. Преподобна Стойна. И други такива. Ако Исус го няма, върнете им книгата. Върнете им книгата. Ако е християнска, трябва да го има Христос. Нали така? Христос трябва да е там в тая книга. Не се заблуждавайте. Добре. Бележките са малко. Айде, аз ще ги прочета на бърза ръка.
Какво? Пратка от Варна за това дете от тебе. Ще се помолим и за тая пратка. Ма тя трябва да се върне обратно, ма трябва... Как? Аз ще вземеш едно на тази подръпка на това. Кой я донес? Аз ще... Той ми даде вчера, брат, това понеже не може да... А, за това детенце. Да, това жилки. А какво беше детето? Нещо бъбрице, нещо... А, то е на хемодиализа. 11 годишния християн. Християн, във вторник се молихме за него. Брати и сестри, моля ви, молете се за сестра ми Лилия, която от нова година насам претърпя 3 сериозни операции, след което си изчупи крак, в момента почти не може да ходи и крака и след гипса не спада от течени крака и е много подут ваша сестра в Бога. Ами сестро има някакво проклятие, за да идвате едно след друго тия неща. Отричане от наследствена обремененост. Изповядване на греха. Онзи ден ми се обади по телефона, по скайпа, една жена от Щип. Много я боли главата. И аз казвам, знам защо те боли. На нещо гледаш? Да, гледам на кафе. Разберете го, не е играчка това. Обърнеш чашите и гледа там, а някои черти, нещо си. Веднага те натоварва предсказвателен дух. И ти като не искаш да гледаш, почва да те боли глава. Почва да те стега главата. И за да не те боли главата, ти трябва да гледаш. И ти ставаш робиня на един предсказвателен дух. Тази жена, се сетих се за нея, защото и тя се казва Лилия. Лилия, се молиме и за нея, Господ да я развърже, отрече се по скайпа, отричам се, няма да гледам вече, на нищо няма да гледам. Бягайте от тия неща, бягайте. Бягайте от окултните неща. Макар че ги рекламират по нашите национални медии, една врачка, друга врачка, гледачка, окултистка, не знам какви си. Слуги на дявола. Истината е това. Слуги на дявола. Всички гледачки, врачки, гадатели, така пише във Божието Слово, са гносни пред лицето на Господ. Всички гледачи, окултисти, екстрасенси са гносни пред лицето на Господа. Разберете го, на какво ще е да гледа? На икона да гледа, защото някои гледат на икона, други въртат ключа на Библията. Сложи Библията, слови ключа и вика духове. Нема значение. Гадател си, гнусен си пред Бога. Бягайте и спасявайте. Да се помолим за Диляна, която се късна, откъсна сигурно от църквата, да й помогне Бог пак да се обърне към Него. Да изхвърли всякакви окулт от дома си, книги, рисунки и други, да успее да завърши образованието си 2013 година и да има мир между нея и родителите и амин. Има художници, които рисуват с така нареченото автоматично рисуване, без да гледа, рисува, а рисувача, художника е дявол. Такива картини трябва да се изфърлят от домовете. Не знаеме дали е такъв случай, дай Боже, тая душичка да си завърши образованието, но за съжаление не е толкова лесно да се откъсне, да изгори книгите. Бойка малката тук ли? Питайте я нея дали може да се освободи от книгите. Една стая пълна с книги. Баща е казал, това е твоето съкровище. И вътре какви ли не е боклуци. Не е лесно. Обаче, ако искаме да наследим вечния живот, трябва да вземем решение и да скъсам. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за Бисер.
надежда да си слава, Бог да ги доведе до покаяние. Дъщерите ли? Не, това си за мен. А, твоя бисер. Надежда. Господ да ги доведе до покаяние. Брати и сестри, да се помолиме за Елена. Има възел на щитовидната жлеза. Вярва в Бог, че Бог ще я изцери. Благодаря ви. Бог да ви благослови. Амин. Много хора имат проблеми с тези щитовидни жлези. Явно това е сигурно в резултат на радиацията. Затова взимайте мерки с тези щитовидни жлези, взимайте мерки, те дават там нещо, лекарите, йотли, какво правят, помагат, но молете се, защото работата е сериозна, щитовидната жлеза, всички жлези след това се объркват с вътрешно и идват най-различни заболявания в резултат на тази щитовидна жлеза. Взимайте мерки, а ние ще се молим. Молете се, постете, викайте, Господи, ти можеш да ми цариш. Можеш да ми цариш. Писано е, обещано е. Ще изпият нещо смъртоносно и то няма да ги навреди. Няма да ги. Аз съм уверен, че аз съм пил смъртоносни неща. Ял съм изотопи. Предупреден бех, след това бех предупреден, че са ме нахранили с изотопи, но ето стоя жив и здрав. А един там служител на КГВ в Англия му сипаха в кафето някакъв плутони и той си замина. Защо? Защото Исус казва, ще изпият нещо смъртоносно, то няма да им навреди. Това е истината. Брати и сестри, моля ви от сърце, да се помолиме за Атанаска, която има рак на черния дроб с разсейки. Да помолим Господ да я върне от смърт в живот. Да замени всички болни клетки със здрави и целени. Амин, сестра в Господа. Атанаска, Господа се смили над нея. Но за рак пълно покаяние, мирният договор. Мирният договор, отричам се, ама не само отричам се, а и свърлям книги, касети, дяволски и такива други неща. Късаш с дявола и тръгваш напред с Бога. Обръщаш се, взимаш Евангелието и почваш. Ако искаш да оздравееш, Атанаска ли коя? Ако искаш да оздравееш, иначе не може с едната ръка да се държиме за дявола, с другата за Бога и да изцериме Боже, ама дявола не ме пуска. Късайте и фърляте всичко, отстранявайте се, не угаждайте на човеци, не угаждайте на това и на онова, а се хванете за истината, ако иска да бъдете освободени. А ние ще се молим за Атанаска, но тя трябва да вземе това решение. Да се помолим за Лора, Бог да й подари живот и да й изцери, за да се прослави името на Господ Исус Христос. Милост за Лора, Господи! Брати и сестри, помолете се за мен, за покаяние и разкаяние, за моите грехове и за сина ми Георги, за покаяние. Господ Исус Христос да ни спаси нас и дома ни от тежкото положение. Да ни спаси от съдия и изпълнител и от топлофикация. Бог да ни пази, Катинка. Амин. Господи, благодаря ти за всичко, което си ми дал и направил за мен в моя дом и род. Ти си достоен, ти си верен, Господи, слава на името ти.
Моля те в името на Исуса Христа ти да стъбниш, да снабдиш и да разрешиш всяка моя нужда и проблем. Ти ги знаеш. Амин, сестра в Господа. Амин. Да се помолиме за Наталия, която има болки в главата, брата Сан. Наталия да направи това, което казах за Мария от Щип. Ако е гледала на карти, ако е клела, ако се е занимавала с окултизъм, да спре. Тогава се променят нещата. Ако продължава да гледа, няма как да спре главоболие. Разберете го. Да спре, да се изповяда и да зареже всичко. И да се обърне с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и Господ ще изцели. Благодаря на Бога за успешната операция на брат Иван. Амин. И ние се радваме, що операцията е успешна. Да се помолиме за работа на Щерян, който не работи от 20 години, сестра Райка. Радка или Райка, не знам. Радка може. Ама ви сега, да се разбереме, има хора, които се седат дома и искат да се молиме да намерят работа. И няма да стане. Трябва да търсят. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Хлопайте и ще ви се отвори. Николай дома нещо прави, нали работи? Той е днес на работа. А? Той е на работа. На работа, ето. Като търси, ще намери. Ние се молиме за него, но и той трябва да потърси. Моят съпруг Димитър има диабет. Подкрепете ме в молитва. Тони, сестра Тони и твоя съпруг трябва да дойде тук да изгониме диабета, защото диабета е демон. Нема да стане така. Диабета е демон. Запомнете го това. Ето, тук дойдоха 3-4 сестри. Коя беше там? Жени, Здравка, идваха тука, гонихме го този демон, тази Елена си замина, нали? Гонихме ги тия демони на диабет и те оздравяха. Оздравяха, обаче може би знаете какво оставаше с Елена. 15 години нейната лекарка иска да я убеди, че тя е болна от диабет, защото медицината твърди, че диабета не се лекува. Не се лекува. Подкрепете ме в молитва за съпруг на моята дъщеря Яна, брат Иван. Брат Иван е Яна да търси съпруга в църквата. Ако го търси в дискотеката, ще си намери билята. Да се помолиме за покаянието на моите съседи. Петър и Тана, ама да не би па те да се молят за твоето покаяние, сестро. Какво трябва да направим с съседите? Ако сме се карали да се помириме, да се помириме. Защото някой път искрицата е така от нищо. От едно казано на криво дума. И какво се иска? Съседе, било що било. Дай да се помириме. Ние сме съседи. Съседи биват повече и от братя. Със съседи се живее повече, отколко с роднини. Дай да се помириме. И така писанието ни заповядва. Живейте в мир с всички човеци, доколко зависи от вас. Но има някои, които не може да се живее. Не може, но ние... Трябва ние да бъдем мир с тях. Ти на тех им казваш, че това е бяло, те викат не, зелено е. Такъв човек, как да живееш? Не може. Но казваш му добър ден, заминаваш си, добър ден. Не спориш с него, не се караш. И така.
Имам важни дела за наследство. Подкрепете ме в молита Раиса. Господ да те подкрепи, сестро. Не искай повече, но не давай си и наследството. Не си дай наследство. Защо така иска Господ? Много хора от християни така, не ми трябва. На теб не ти трябва, ама на децата ти ще дотрябва. Бог иска да си вземеш наследство. Това е заповед от Господ. На 49-та година всеки да влезе в наследството си. И на времето аз влезнах там на село в кръчмата. Аз от кръчмата си купувах хляб и ме попита кръчмара и вика, какво пише в Библията? Викам, пише, че на 49-та година от Текенсето ще раздават земята. Той вика, глупости. А викам, искаш ли ти донеса една Библия и съм ти го почитал. Донеси Библията. Донесах Библията и му подчертах там. Благоприятната Господна година. И когато дойде време да раздават земята в Камарци, той ме срещне и вика, е, той каза, че ще раздават земята преди много години. Раздадоха ли я? Кой нареди? Седесето ли? Кой? Бог! На 49-та година, благоприятна Господна година, всеки да влезне в наследството на бащите си. Разберете го това. И християните, не нас не ни трябва, не нас не ни трябва. И как така не ви трябва? А децата ви? А на децата трябва ли ви? И аз ги чувах, от село имаше четирима ли генерали, и ги чувам, нали, па той ми повага, нас не ни трябва, нас не ни трябва, нас не ни трябва. Когато аз отида да се наредя там на опашката, и те се наредили. Абе, вас нали не ви трябваше? Нали не ви трябваше? А, да ги вземе за всеки случай. Разбирате ли каква е агитацията? На нас не ни трябва, вие не си вземете християните, па ние така, давайте, вам не нужна, а на нас нужна. Всеки да влезе в наследството си. Явяваш се там и казваш, защото, ето, аз съм грешен пред Бога, затова не си потърсих наследството. Съгреших. Бехме с брат Димитър в Виена, когато са съдили там сестра ви. Втората съпруга на баща ви, майка ми е починала, той се жени втори път, тя няма деца от него и закона за наследството пише, ако втората съпруга няма деца и почине преди мъжа си, нейните роднини нямат никакво право на наследство, то остава на децата. Ако мъжа почине преди нея, тя има право на 1/6 от наследството на тия деца. 1/6. Мен ме нема, вземали къщата на село, съдили се там, нейните, тя почина, нали? Нейните роднини. Не тя, нейните роднини. Си съдат, взимат къщата, влиза един от там племениците, заболява го главата и умира. Другия, който е вземал парите там на баща ми, се удрява в едно дърво и загива. Третия наследник заболява се от левкемия и той умира. И аз съм виновен, защото не отидох в съда и да кажа, нямате право, господин съдя. Тук в закона за наследството пише, затова, сестро, вземи си тая една тънка книжка от 15 страници. Закон за наследството. Вие, които се съдите за наследство, вземете този закон и с него пред съдята. Тук пише, защото адвокати съдии се подкупат и правят. А нашата адвокатка каза на сестра ми, и на мене ми каза, вие с сестра ти ще пиете по една студена вода. Защо? Защо да пие по една студена вода? Защото трябваше нещо да им шарим там, нали? За да си вземе наследството. Когато отидеш с закона, когато аз се пенсионирах,
Немаш право. Искам, викам, работил съм 6 септември преди 20 години, тия 3 години да се пенсионирам. Е, преди 20 години. Кой ги пази тия ведомости? Задължени сте 50 години да ги пазите. Къде пише? Ето, тук. Ама носа държавен вестник. Сестра Вири Стоянова е мой под. Ми го даде там от нейната библиотека. Тук пише. Ей, верно, че пише. Верно, че. Вземах си го. Отивам в там, как се казва, Ной ли беше. Искам да се пенсионирам по тия години. Не може. Как така не може? Тук пише, че може. Къде пише? Аз съм го подчертал. Заповядай. Тя вади една дебела, толкова дебела книга. Кодекса на труда. Рови, рови, рови. А, верно, че може. Верно, че може. Щом пише, може. Край. Немате нужда от адвокати, от съди, от не знам какви съди, при съдата му кажа. Тук пише, това е истината. Разбрахте ли? Ако некой е преписал на некого, като сестра Стоянка я нема днеска, тя милата, преписа на единия син и после отиде при него, при другия да живее. И сега си да снаха я турмоза. Ама какво да правим, като правим такива грешки? Носим и последствията от грешки. Две деца, защо ще лишаваш единия син? И после той е изгонил сина и тя при она, който е лишение. Имам болки в гърлото. Подкрепете ме в молитва. Еми, къде е ми? Къде си бе, Еми? Нема я. Емилия. Да не е горе. Ти ли си? Еми. Не. Не я виждам тази. Болки в гърлото. Добре, се молим. Да се помолиме за работа на всички, които искат да работят ваша сестра. Амин. Пак казвам, ще се молим и за всички, които искат да работят, но и те да търсят работа. Сега искам да ви кажа и нещо за този Божидар, който ме тормози напоследък. Вчера е въртял 20 пъти. Дали аз имам работа, излизам назад на там, телефона е дома, той върти, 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 върти. Емилия Божидар отишъл в Пирогов и казал на доктор, на лекарката, те им казали, че трябва 3000 лева за операцията, да му направят става. Той паднал там пред нея на колене, молил се, плакал, аз съм сираче, аз това, аз онова. И те казали, айде, добре, намаляваме ти на 2500 лева. И ми се обажда по телефона и каза, брат Петре, аз казах на лекарката, че като ме оперират, ти ще дойдеш и ще платиш. Викам, еми ела да го кажеш пред църквата. Е срам ме, защо те е срам ме? Защо те е срам? Каква е историята? Трябваше да го оперират. Дадахме му, събрахме му. Не, ние тук дадахме не кой колко може, нали? Знаете, събрахме пари. Събраха пари братия там от Чехия, от Сингапур, там дори изпрати един брат пари за операция. Той си купи машина за кафе и си направи лапка да продава цигари, алкохол и кафе. Обаче раната почна много да тече, сега много кърви и сега трябва да се оперира. И сега, ако може, вика, кажи там пред църквата, ако има някой брат, да ми даде 3000 лева. Лекарите намалиха на 2500 да мога да се оперирам. Има ли такъв брат, който да му даде? Защото аз не мога да му дам 2500.
Какво да правим за такива хора? Ако има някой богаташ тук, има бизнесмен, и за него, ако 3500 не са проблем, нека му даде, нека, но продължава да съществува една лъжа, една измама, че брат Петър има една кредитна карта, са му пратили американците и той си тегли от банката колко си иска. И това витае и вика, бе, дай ми 1000 лева, бе, дай ми 10 000 лева да си плата данъците, бе, дай ми 3000 лева. Ами, откъде да ти ги дам, бе, човек? Откъде да ти ги дам? Къде да ти ги дам? Вие знаете, които сте идвали на село, първо ще си направя къщата, покрива си направя, ако можех да тегла оттам. Сестра ми вика, бе, махни го това покрив и си направи друг. Вика, виде ли какво направи братовчетка ни там, Лида? А викам, видех, ама знаеш ли колко даде за покрив? 10 000. 10 000 за един покрив. А тия братя, дай ми 5 000, дай ми 10 000, дай ми 3 000. Спрете, бе, нема такова нещо. Кредитна карта имаше. Беха ми изпратили от Америка действително. Един българин, който служеше в преподавател в университета. Обаче неговата съпруга ми се обади и каза, брат Петре, не пипай нито една стотинка от тази кредитна карта, защото това е капан. И аз вземах кредитна карта, гореше печката на село и я пуснах печката и изгори. Нито той се обади, никой некой се обади. Аз ще изтегла тия пари, да речеме нещо, ще им ги дам тук, там и утре те ще ми извикат и кажат, връщи пари. Ама немам. Немаш ти. Тогава ще проповядваш, че Исус Христос има 4 братя. Или че Исус Христос не е роден от Бога. Или че на тайната вечеря Исус Христос, нали, е пил вода и обикновен хляб и обикновено вино и това нито е неговата кръв, нито е неговото тяло. Ама това, че Исус казва, това е моето тяло, това е моята кръв, това няма значение. И накрая ще ми кажат, и сега пак проповядвай, че Исус Христос се оженил за Мария Магдалина. Не мога, а ако не можеш, връщай. Разбрахте ли? Спрете с тия заблуди и измами, че Петър Велев е банкер. Да. Ако има някой банкер, да обясни сега. Божидар ме помоли и аз ми казвам. Ако има човек с достатъчно много пари, да се обади на Божидар, да му плати операцията и той да му оперира, да му оперират крака. Кажи, тихо! А Божидар, това не е въобще момче, което да е християнин. Неговата майка и го принасна. Преди да иска от тяло от вас пари, ние събирахме нашата църква за... заради нея, не заради Божидар. Не заради Божидар. Да, защото... Но да ви кажа, той защо е стигнал до това положение? Той няколко пъти кара кола без книжка. И този път също беше карал кола, която се беше качила тук на едно дърво, ако не да видява пред последната спирка. И уби двама човека, от които един едва му живява, другия почини остави си раци три деца. Ние не можем да участваме в нещо, в което той е убиец в момента. Той има нужда от покаяние. И когато вие да дадете парите, ние също втори път си събираме да парите. И тя каза, не ви искам вашите пари, аз си намерих. О-хо! И тогава, понеже го списах и събирахме, те се върнаха на хората. И тя сега не смее да иска от там вече пари и продължават да... Ами, благодаря ти, сестро, защото като се обада, ще му кажа, ти си казал, че не ги искаш на християните пари. А майка. Ама тук те излъгаха. Е, тук ги питах, е там на пътеката. И тук я питах на пътеката. Колко пари ти получи миналата събота? 200 лева. А един брат ми каза, че е дал той сам 500 лева. Два пъти ги питам, колко пари получихте? 200 лева. И аз го дигнах, викам, Жоро, колко пари им даде? 500. Е, даде, ама с неговите.
Еми, с неговите. Той трябва да се покае, това е цялата работа. Именно, той има нужда от покаяние. Ама срам ме е да дойда на църква. Що те е срам? Защото си гузен, за това те е срам. Така че не се занимавате изобщо с смърт. Аз това би дала съвет. Аз пари няма да му дам. Ако има такъв, който иска да му даде, да му дам. Но пари няма да му дам, защото пари за цигари и алкохол не давам. Ние предупредим. Майко, знаеш ли как? Вие не го знаете, ние го знаете. Той е тормоз. А той на мен ми казва, че от тия пари, дето... Това няма значение това. Но те как е тормоз, ако знаете, няма да се напрестава. И неговата жена... Еми тя е... Самото му поведение е ясно. Казал на докторката, че аз ще я... Да го оперира, тя ще я да плата. Като латин казал на, там, на Огнян в една църква, Свети Георги отишъл и казал, Петър Велев ми каза да ми дадеш пари. И какъв е това Петър Велев, ти дам пари? Ми, дай ми пари, иначе се оплача на Петър Велев. И той идва дома и вика, бе, какво ме заплашва латин с тебе? И викам, ако имаш пари, дай му. Дай му. Същия латин беше казал на брат Димитър. Брат ти ми каза да ми дадеш пари. И брат Димитър му казал, еми брат ти, брат ми да ти дадеш, о аз че ми праща при това. Абе лъжат бе, лъжат и се пишат на християни. Лъже! Манипулатори! И не им обръщай внимание, нема какво си церемониме с те. Добре, чухте бележките, брат Димитър заповядай. Да дадем слава на Бога. Се радвам, че сме заедно да се поклоним на нашия Бог. Уважаеми, нашите размишления ще почнем разглеждането на посланието на апостол Павел към Галатяните. Ще прочита само първите 9 стиха. Павел, апостол не от човеци, нито чрез човек, но чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го е възкресил от мъртвите. И всичките братя, които са със мен, към галатинските църкви, благодат и ние да бъдем на вас от Бога Отца и от нашия Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящият нечестив свят, според волята на нашия Бог и Отец, кому да бъде слава до вечни векове. Амин. Чуди се, как вие поставяте оногова, който ви е призвал чрез Христовата благодат и така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е дело на неколуцината, то има, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Но ако и сами ние или ангел от небето ви проповядват друго благовестие, освен онова, което ви е ние проповядвахме, нека бъде проклет. Както ей сега казвам, пак го повтарям. Ако някой ви проповядва друго благовестие, освен онова, което приехте, нека бъде проклет. Амин. Отче Небесен, благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получавам от Него. Молим, Отче Благи ти, със Святия Дух, да ни разкриваш Словото си, да разбираме това, което ни казваш и да ни даваш мъдростта и силата на Духът си, да го вършиме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпените. Той умря заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за наши грехове и престъпени,
а възкръсни за нашето оправдание, възнеси се в слава и царува до вечни пъти. И той ми обещал, че благи, че ще ни изпрати в Святия Дух, като замине от тази земя в своето възкресение, той седне от дясната десна и ние чуваме от твоето слово, твоето апостол Петър каза, седне от десна на отца и изпрати този дар на нас, на земята, на църквата си. И ние се молим, че благи, да ни изпълваш с духът си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но винаги да следваме Господ Исус Христос, да внимаваме на Твоето Слово и да вършим онова, което Ти ни заповядваш чрез Него. Благодарим Ти всичко. Благослови всеки един от нас според Твоята милост, според Твоята благост, според Твоята благодат. Ни желаем през тези дни, като честваме рождения ден на Твоят възлюбен Син, Отче благи, който дойде между нас да страда заради нас, да общува с нас, да ни извещава Твоята безгранична бащина любов, да можем да кажем Твоето Слово и това велико спасение, което Ти си извършва чрез Твоя Син, да стане, да втигне домовете и сърцата на людите в нашата страна и ще можем да подготвиш сърцата им чрез действието на Святия Дух и да им откриваш истината, че няма друг Спасител, освен Господ Исус Христос. И всичко това, което се предлага от разни учители, е заблуда в този свят и тези учители са под ръководството и действието на Сатана, който търси по всякакъв начин да отклонява човеците от истината за Господ Исус Христос. И затова ние ти се молим, Отче благи, да действи с Твоя Дух, съхранявай Словото си, благослови людите, които го разпространяват, моля ти за тези, които са в изпитание, в гонение, в лишение, има люди в затвори, изтезавани за Твоето Слово, съхранявай да прославяш в живота ни. И оставяме всичко в Твоята мощна близица. Молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава во веки. Амин. Седете. Посланието на апостол Павел към галатяните. Галатия, това е една голяма област и се намира в днешна Турция, Централна Турция. Територия, която е на север от Средиземно море, по-близо към Черно море, била е на времето римска провинция и географски в Централна Мала Азия. Името обаче и дошло от тези завоеватели. Един древен цар около 280 година преди Христа поканва, понеже стават разбирици в тази област, царят е Никомет, един от наследниците на генералите на Александър Македонски, велики, повиква тези келти, които са гали от средна днешна фактически между Франция и Италия, на помощ да му помогнат да потуши тези междуособици и те да идват да му помагат, но мястото им харесва и се остават там и се правят като завоеватели. И понеже се малко попроменен тяхното име, от келти стават гали и оттам дават името на цялата местност галатяни.
Но през 189 година цялата Мала Азия бива завладена от римляните и става римска провинция Галатия. Тук, ако се чели внимателно книгата Дела на апостолите, не виждаме, че апостол Павел заедно с своите сътрудници основават няколко църкви в Галатия. Това са църквите в Дервия, в Листра, Икония. Това е именно Галатия. И апостол Павел заедно с своите сътрудници през 68 година след смъртта на цар Аминатас Галатия става и римска провинция, която бива под властта на римската власт, но тя се обособява като отделна провинция с специални, както е Юдея и Галилеяца провинции, които се управляват от пратеници или представители на римският император. И тук влизат тези няколко области. Фригия, Писидия, Ликаония и Саврия. Някои градове и сега се знаят от людите. Тук като център е сегашното име Анкара, а старото е Анкира. И сега е столица на Гърция и това е фактически там е центърът на Галатия. Какво става? Апостолът основава тези църкви в Дерве, Листра, Икония. Резултат на тази евангелизация с апостола, с Варнава и другите сподвилици на апостола. Но след тях нахлуват разни учители. И те вмъкват лъжеучение. Лъжеучители атакуват и апостолът, и неговото благовестие. Именно това е причината за написване на посланието към галатяните. И можем да му кажем, че то е едно окръжно писмо. Отнася се за всички църкви в Галатия. И затова апостолът препоръчва да се прочетат на другите църкви в Галатия. Какво атакуват лъжеучителите? Неговото апостолство, защото той не е от 12-те, значи не е апостол, да си присвоява това звание, неговото благовестие, че той не говори с чичката истина. Посланието е писано от Коринт. Когато апостол Павел пише посланието към римляните, и те си и двете съдържат именно тая основно защитата на благовестието. Опитът на тези лъжеучители е да насъдят закона между християните. Не знаем от този апостолски събор 15-та година, 15-та глава, описано в 15-та глава на Дела на апостолите, че се отхвърля това желание на някои привърженици на Стария Завет и Законът, че трябва да се предлага и към християните, повярвалите езичници. Именно това, което правят тези лъжеучители. Вие приемате Христос за Спасител, но трябва и да спазвате закона.
Защото, извинете, Христос е дошъл като спасител на евреите, на Израиля. И той казва, че е дошъл при изгубилите отци на Израиля. Но вие, ако искате да получите това спасение чрез вяра в Христос, то трябва да станете като израелите, да се обрязвате и да пазите закона, иначе не можете да се спасите. И така става изопачаване на благовестието Христос и нещо друго. За голямо съжаление, в наше време се използва тази тенденция. Да, верно е, но трябва и това да правиш. Трябва и това да получиш. Трябва и нещо. Христос и нещо друго. Иначе само Христос няма да може да те спаси. Това е основната тенденция на тези лъчи учители. И това апостол казва, това е ново благовестие. То няма нищо общо с Христовото благовестие. Какво беше благовестието на Христос? Благовестие какво? Царството. Това е основното. Ние от няколко места евангелисти отбелязват, Христос благовестеше за царството. Че царството Божие е дошло. А Той е царът. Царът е между нас. Той е царът, царството Божие е дошло. И какво им казва Той? Записано е в 15 стих на Евангелието от Марк, първата глава. Царството Божие дойде. Вярвайте. Какво? Благовестие. Благовестие. Какво беше благовестието? Че Бог изпрати сина си да спази човеците чрез смъртта на Голготския кръст. Вярвайте в благовестието. Вярвайте, че Исус Христос е Божия син. А влизането в Божието царство е като се покаям и оставим греха, казва, покайте се и вярвайте в благовестието. Божието царство наближи. Апостол казва, но тези тук учители, които са дошли между вас, и казват да пазите законът, да се обрязвате. А това няма нищо общо с благовестието. Божията благодат, което е резултат от неговата безгранична любов и се изразява в жертвата на Господ Исус Христос на кръста и тази кръв, която бе пролята от него като принос за грях от Божия Син за целият свят, е предостатъчна за спасението на човека и не се нуждае от нищо друго. Законът не може да промени грешното естество на човекът. Ако законът можеше да промени естеството на човека, Христос нямаше да идва. Но грехът е този, който е осквернил духът на човекът. И чрез оскверняване на духът е оскверено и тялото. Законът се грижи за очистване на тялото и затова беше тази създадена от свещеника очистителна вода, за да може очистен да бъде свободен да влиза в Божия дом. Но не може да очисти духът на човекът. Защото духът на човекът трябва да се очисти от грехът. А грехът няма нищо общо с плътта. Той е свързан с духът. С нашето неподчинение на Божия закон. Плътта не се подчинява или не се подчинява, зависи от мен. Дали аз ще отида някъде или няма да отида, ще направя това или това, дали ще извърша със селото си нещо, то зависи от моето решение, от моя дух. И именно духът трябва да се промени на човекът, но духът е в грехът и трябва да бъде освободен от грехът, а законът не може да направи това нещо.
Словото казва, законът казва, това е грех, но повече нищо. Това е грех, но повече нищо. Ако вършиш грех, трябва да принесеш жертва, иначе трябва ти да умреш. Но друго не може да направи законът. Именно това разглежда апостолът в това послание към галатеяните, че само жертвата на Господ Исус Христос е все достатъща. Защо? Защото Божието Слово говори за тези неща. Какво очиства нашия грех? Кръвта на Господ Исус Христос. Защо кръвта? По силата на живота, който е в нея. Кръвта е видим израз на живота и неговата святост. Защото животът се е само от Бога. Друг никой не дава живот. Само Бог дава живот. Какво казва апостол Йоан в първата глава на своето Евангелие? В него бе животът. И той живот, той го дава на всички нас. Но той живот е свят. Само това е свят. Но животът на Господ Исус е неосквернен. Той е свят. Той е над закона и не подлежи под изискването на закона. Никой друг не може да ни изкупи от законата. Душа, която се греши, ще умре. Това е законът. Кой може да ни изкупи? Което е над закона. Което е създал закона. Над закона кой е? Бог е над закона. Той дава законът, но той е над закона. Исус е Бог. Той е над закона. Но той жертва себе си заради мен, заради теб, от любов към нас. Изразява Божията любов в тази жертва. И тази кръв, която е символизира светостта на живота, Бог я дава за мен и за теб. И тя е все достатъчна. Не се нужда от нищо друго. И затова спасението е от Бога извършено. То е съвършено. Не се нужда от нищо да се прибави. Защо? Но то не зависи от мен. Не зависи от теб. Нито можем да прибавим нещо ние, нито можем да отнемем нещо от него, защото не зависи от нас. Той е извършено, дело е свършено от Господ Исус Христос. И затова това е благовестието. И апостол казва, ние ви това благовестихме, вие какво прибавяте? Ти учители правят нещо, което е съвършено различно от благовестието. И апостолът им казва тези неща. Най-напред ги поздравявам. Казва, че е апостол, но не от човек си вече. Именно това е защитата, която той отправя към тези лъжливи учители и успокоява църквите в Галатия. Аз съм апостол, но не от човеците назначен. Бог, Исус Христос ми призова, той ми назначи, а благовестието казва и то не е мое. Аз съм си го измислил. И никой не може да си измисли благовестие. Благовестието е от Исус Христос. Той е, който ми е призовал и той ми е дал благовестието. Ако четете добре Божието Слово, ще видите, че след като апостол Павел е освободен от слепотата и се кръсти в Дамаск чрез Анания, 3 години е в пустинята. 3 години. И там да получава това благовестие по откровение. Бог му разкрива всичко. И затова в някои послания той каза, по откровение беше дадено. Бог му открива същността на благовестието и той се връща и започва да проповядва. И когато отива в Ерусалим да се срещне с другите апостоли, той уточнява какво проповядал, какво му е казано, какво са разбрали апостолите, общува всичко, вижда, че всичко е все едно и също. Няма разлика. Едните са придружавали Христос 3 години,
Той е бил в пустинята, за да получи това, което те са получили, когато са били заедно с Христос. И какво ни казва апостолът? Че само Христос е този, който избавя, и никой друг. И изпраща много поздрави, казва: от всичките братя, които са с мен към галатинските църкви, кои са с него? Братя, които са с мен, с него е Тимотей, с него е Тит, Сосипатър, Луци, Ясон. Това са братята, които са заедно с него. Сосипатър или Сепатър в някои преводи, те са от Коринт, Луци и Ясон са от Солун. И тези братя са поименно споменати в посланието към Римите, 16 глава, защото той презимува там и оттам пише тези послания, също и посланието към Римите. Но апостолът казва, че само Христос е този, който може да ни избави, и никой друг. И тук се учудвам, защо галатяните, които са приели благовестието, така лесно се лишкат на друга страна. И то е малко в недоумение. Как преминавате към друго благовестие? И затова трябва да внимаваме кой ни говори и какво ни говори. Сето брат Петър спомена тук за тези еховисти и казва: ама и ние сме християни. Така ли е? И като даде някой да ви говори, аз съм като вас, викам. Ние сме християни. Но какво говори? Има ли случаи за... Как дяволът може да примамва човекът? Ако си спомняте, в Стария Завет има един случай, доста описан много подробно, и съветвам да го прочетете. Това е в книгата на царете. Когато Иеровоам отделя Северното царство от Южното, става цар на Северното царство по времето на Ровоам, а то е Иеровоам, имената са сходни. Ровоам остава в Южното царство наследник на Соломон, а Иеровоам отделя 10-те племена и става цар на Северното царство, на Израилевото царство, а друг е на Южното царство. Но той построява едно теле и го представя като в Бетил израелите да се покланят и да принасят жертва на това теле, като се спомня, че по същото нещо са правили в времето на пустинята. Той казва: това е Богът, който ни водеше в пустинята. Ето го подмамването на народа. Но Бог изпраща един Божий човек описан да отиде да пророкува против телето и да пророкува против Иеровоам и онова, което се прави. И заповедта Господне: отиваш, няма да едеш хляб, няма да пиеш вода, връщаш се по друг път. Това е заповедта. Това е словото Господне. Но там, казва, имаше един местен пророк. И вижте сега, именно това, което ние трябва винаги да имаме преди, да внимаваме какво ни се говори, кой говори, какво говори. И аз съм пророк като тебе. Ето го познава. И аз съм пророк, ти си пророк, ама аз съм пророк като тебе. И мене, кой му говори? Ангел ми говори. Не Бог ми говори, а ангел ми говори. И каза,
да едеш заедно с мен, да се храним. И Тереза, авторът каза, излъгало. Излъгало, ама Божия човек не внимаваше. А след като ядоха и пиха, тогава е каза, така казва Господ. Нали ангел му говори? Ама сега така казва Господ. И сега внимавайте. Когато говориш, казваш, духът ми казва. Кой дух ти казва? Божия дух. Святия дух ми казва, тогава ангажираш Бога. Затова лидите като ви говорят, духът ми казва, не казва Святия дух ми говори. Той казва, ангел ми говори, не казва Господ ми говори. Ангел ми говори. Но кой ангел, никой не знае. Именно тези люди, които са дошли в Галатия, точно това правят. Ние ви говорим истината, ние сме като вас, но трябва да прибавите нещо. И затова апостолът казва, няма друго благовестие. А благовестието е едно и също. И няма никакви прибавки към това благовестие. Благовестието е дадено от Бога. Посланието е писано 57 година след Рождество Христово. Съборът е станал в 50-та година. Съборът в Ерусалим, когато се обсъжда въпросът за законът. Апостол Павел е в Галатия и там е 54-та година. Се основава тези църкви. Значи след 3 години започва брожението на тези лъжеучители вътре в цяла Галатия. И тук Бог предупреждава чрез апостол Павел всички вярващи. Това не са само галатяните. Това са за всички вярващи. Какво е предупреждението? Ако ние, апостол включи себе си, почнем да изопачаваме благовестието, или друг някой ви прибавя нещо, проповяда по-различно това, което е беше дадено от нас, да бъде проклет. Оригиналната дума е анатема. Тя е малко с по- строго и обширно значение от нашето българско проклетие. Анатема значи отлъчен от църквата, но нещо, което е проклето, не подлежи на изкупване. Не може да се изкупи, то подлежи на унищожение. И затова ви предупреждавам. Значи попаднаш ли под това наказание? Свърши ли себе? Подлъжиш на унищожаване само. Хвърлен в огнено езеро, никъде другаде. Не подлежи на изкупване. Защото ти си потъпкал святата кръв, пролетът Господ Исус Христос. И така, внимавай какво слушаш, кой говори и какво говори. А ти преценяваш от Божието Слово. А за да може да правим това, трябва Божия Дух да бъде заедно с нас. И това Слово да е внедрено дълбоко. Веднага Духът ще сигнализира, това не е верно. Това не е истина. Духът вътре в нас. Затова не е даден. Ни се хвалим, че имаме Святия Дух, а по-често залитаме налево и надясно. Но той даде ни това. Да ни води, да ни пази, за да растем в благодат. Бог да ни благослови. Някой да прослави Бога. Да. Сутринта по националната телевизия имаше едно предаване, в което дадаха възможност на едно момиче, което е било болно от рак, директно говореше за Бога. И изказа Божието благовестие, без въобще да бъде ограничено. И даде пълното свидетелство за това, какво трябва да се направи, когато човек е болен от рак. И казваше, че Библията е единствената книга, в която всичко пише и че ни е умръзва да чете и да намира истинските отговори на всички въпроси. И
че никога отчаянието не е това, което трябва да владява човека при една такава болест и каза, че никога не ти е задавал въпроса, защо и те е получил това. Но наистина това беше в слава Божия, благодаря на Бога. Това е национален ефир. Амин. Тук нека им. Да. Благодаря на моя папка, че ми отпуши лявото око и сега можах да чуя всичко, което е брат Петър, цялата проповед. Нали, всичко можах да чуя, слава на името му. И за всичко друго и за нещо друго искам да му благодаря, че една нощ почувствах болки в сърдечната област. Помолих се един път, не минава. Помолих се втори път, пак не минава. Трети път, на третия път Бог ме освободи от болката, болката да прави. Слава. Друг някой? Да. Слава на Бога. Бог излъгува със слава от псориадис. Слава на Бога. Преди 10 години и да губят счупения прешле. Молихме се и сега, намия за псориадис. Много хатим да се молите. Благодарим на Бога. Слава на Бога. И сега в момента пак е със счупен прешле, защото се налага там да върши тежка работа, да дига мъжа си пиян. И така, в момента е мой кръка, лежи при мен, ако може да се помолим за нея, това му селение. Аз искам да благодаря на моя Бог и да изповядам пред всички вас, че преди година и половина бяхме периода поставена на изкуствена става на десния крак. И от половин година нито бастун нося, нито пазерици, така Бог не укрепи, защото аз го призвах при операцията той лично да присъства. Затова съм добре. Благодаря ви. Амин. Добре, пратя къде. Ако има други нужди, казвайте и да се молим. Искам да помоля, да се помолим за моя сет. Той е в Германия и пътува на много дълги разстояния. Просто Бог да пази от катастрофи. Амин. Освен това, Любомира ми се обади. Бабо, молете се Бог да ми даде любов в сърцето към всички хора. Амин. Амин. Не само на него и на нас да ни даде. Християните правиме добро на хората, без да ги питаме дали са добри. Защото доброто без Христос нищо не струва. Защото ние имаме случаи, нали, аз съм го казал много. Много добър. Миналия път ви казах. Много добър. Човек, Цецо се казва, в работата служи. Може ли да седна на твоята маса? Масата не е моя. Заповядай, сядай. Как си, Петре? Благодаря на Бога, добре съм. Няма Бог! Взема си това тавата, служи си и отида на другия край на... Няма Бог! И крещи и вик. Добрият човек се изпитва какво му е отношението към Бог. Нищо не го ползва. Нищо не го ползва. Добрият човек, ако не повярва в Бог. Ако не повярва в Бога и хули Бога, какъв добър човек. Така че това, което Любо иска, е добре да ни даде любов към всички човеци, към всички брати. Има и такива песни, ние пееме към, за любов към всички братия и сестри. Но има пък и една друга песен, казва, за да те обичам, трябва да бъдеш любим. Нали? Самия човек трябва да бъдеш такъв, че да го обича, защото има човеци, които не може да се разбереш с тях. Има човеци, които колкото и да се опитваш да се разбереш, няма да стане. Опаки човеци, пак ги обичаш и заради това, че тия човеци опаки, като си помислиш, че ще горят вечно, във вечния огън, трябва да направим нещо за тях, да се помолиме Господ да ги промени, да се променят, да намерят спасение на душите и да не се дразниме от опърничавите, така е заповяда. Да бъдем послушни не само на добрите началници и на опърничавите. Защото има човеци опърничави. И тех трябва да ги обичам. Дали са ни роднини, дали са ни близки, опърничави. Такива бе, характер има, такива ни се води, ни се кара. Пак трябва да го обичаме.
пак трябва да го обичам. Но ако Господ не ни даде тая любов, няма да стане. Няма да стане. Имаше един отчелник на Витоша, Спиридон, и той се молил там и казал: Господи, искаш да обичам враговете си, ама ако ти не ми дадеш тая любов, как да го направя? Те са ми врагове, не мога. Не мога, Господи. И Господ ми даде тая любов към враговете ми. Така че ще се молиме, много хубаво нещо иска това момче. Бог да му даде, да му изпълни сърцето с любов към всички човеци, защото това е Божията воля. Бог не иска да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат да покаяне. И колко е добре, ако ние с нашето поведение претърпим нещичко, за да се спаси някоя душа. Една хула претърпим. Откраднат ни претърпим. Откраднат ни нещо. Нали, аз ми казвах, като ми беха разбили апартамента и ми откраднали там монитора, откраднали ми лаптопа, откраднали ми нещо там пари. И аз седнах в хола и започнах да хваля Бога и да се радвам. И казвам: Господи, какво става с мен? Ако бех починал да кълна, по-добре ли беше? Ръцете му да изсъхнат, краката му, какво ще да стане? Една душа моя да загине. Благослови го, Господи, намери го тоя крадец, докарай го до покаяние, направи го мой брат. Това е пътя за християни. И казах: Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Откраднали, това откраднали, няма да ги носа но на свет. И веднага се намераха човеци, оп, заповядай нов монитор. Заповядай, веднага. Добре, ще се молим. Има ли друг някой? Кажи се. Георги, сега искам да ти кажа на баща ти да му кажеш, много здраве от мене, но аз си мислех каквото говореше брат Димитър за проклятието и за анатомата. И за всички останали. Не мразя никого. Става въпрос за комунистите. Вуйчо ми беше комунист. Братовчеди имах комунисти. Добре, свестни човеци. Вуйчо ми накрая се отказва от комунизма, покая се. Петре, аз наближавам времето, когато се отхожда от този свят. Какво да правим? Ето едно Евангелие, Вуйчо, чети и се не бой. Ще се молим и за тебе. По време на тия промени, няколко пъти на Александър Невски площада, имаше един там, как се казваше тоя, с дето палеха свещи. Христофор Събе. Христофор Събе изговори на стълбите на Александър Невски. Аз съм свидетел. Три пъти анатема на комунизма и целият народ от 10 000 души извика амин. Три пъти анатема на комунизма. Това са го направили и в Пловдив. Това са го направили и в Варна. И тая анатема върви. Отричайте се. Виде се какво представлява комунизма. Измама и лъжа. 60 милиона са избити в Съветския съюз, 70 милиона са избити в Китай. Какво е това? Тая кръв вика за отмъщение. Казвам го, защото чух глас, дали е ангел, както казва брат Димитър, или Святия Дух, но вярвам, че е Божия глас. Искам да спасявам комунисти. Комунисти да идват при Исус, за да бъдат спасявани, защото те са търсили доброто. Много от тех са били въздържатели, други са търсили се и са вярвали, че това нещо ще донесе благословение на народа. Ние виждаме какво благословение донесе. И те се заблуждават и сега продължават да си мислят, нали, че по-добре беше тогава. Аз знам колко беше по-добре. Моите роднини с 20 лева на село, сега си направете сметка. Дали, около нова година, кой може да си купи банани, портокали? Никой. Само там, на къв беше там? Специален магазин.
Казвам ви го, защото ги обичам тия човеци, искам да се покаят. И съм свидетел на една такава жена, на брат Димчо, познавате го брат Димчо, нали? Да. Неговата баба Блага, отричам се от комунизма, Бог е цели от рак. И аз вярвам, че тя е в небето си. От изцерия от рак. И тя отиде на парти след две седмици. Обаче, он е който каза, не, че се върне, като нали, господин Луканов заяви преди да умре, след 300 години България ще победи комунизъм. И тия хора така си отиват, съжаляваме за тия хора. Няма да стане. Затова ви казвам, че се молиме за баща ти, кажи му много поздрави, знам, че той така мисли, че социализъм, а комунизъм. Всичко това е измислица. Измислица на Ротшилд и на уния там, разделени са света на две. Източния свет, комунизъм, западния окултизъм, те господаруват. Това е истината, разберете. На запад окултизъм, на изток комунизъм. Никакъв комунизъм. Китай изби 2 милиона там невинни хора в Тибет. Тибет нямат армия, нямат такова. Хората, верно, техната религия е една заблуда, нали, там на Далай Лама ли се. Един или 2 милиона ги изтребиха като ни. Ами тая кръв е за отмъщение. Знаете ли японците колко китайци са пак избили? И напоследък ги гледам, японците с петолъчка. Американците с петолъчка, руснаците с петолъчка, само че са различни. На японците жълта, на уния бяла, па на тия червена. И какво представява петолъчката? Хуманизъма. Разпънат човек с разкрачени крака, ето го така, представлява петолъчка, нали? Един, два, три, четири, главата пет. Хуманизъма ще победи света и ще наложи рай на земята. Няма да стане. Няма да стане, не се заблуждавайте. Нито източен, нито западен. Няма да стане. Защо? Защото има дявол. Защото има зло. Защото той руши, е рушител. И той се старае да унищожи всеки човек. Да съсипе всеки човек. И затова ще се молиме за Георги. Господа му отвори, да му отвори ума и сърцето да види тия неща. Амин. Да ги види тия неща и да каже... Измамен съм, излъган съм. Колко хора, организатора там, как се казва, тия, които образуват нали, партията и дека мисели там, Ремса на Долно Камарци, Никола, Никола, как се казваше? Моля? Основателите. Основатели, ама нещо друго имаш. Друга дума имаш, както и да е. Учредителите на партията, те са основатели на тая партия, учредители на партия и на РЕМС. Става кмет на 9 септември и идва тук от София и му казва, направи да изписък от 25 души от Долно Камарци, които са застрепали да ги избием. Бе, как че ги трепете хора, бе, ние нали до сега за това се борихме. 25 души да му напише, които да бъдат ликвидирани. Какво е това? И той се го описва в книгата. И се отказва от местото и казва, отказвам се от такава партия, която ще трепе хората. Тия хора са селяни, земеделци, скотовъци. Защо ще ги избиваме? За кого да ги избиваме? Абе има поне 20 души за трепане ми. Ади, той си го описва от книгата. И човека сега е, той е по-възрастен от мене, една нива си сади там, гледам го, че си я уре, сади си, сее си, отказа се. Защо? Защото се проливат реки от кръв. И на мене са ми говорили такива партийни функционери, като говорим. С проливането на реки от кръв, човечеството върви напред. Къде напред върви, бе? До къде стигна това човечество? Къде напред върви? Къде напред? Другата лъжа, която ви казвам сега, този професор Биолчев го питат по телевизията. Какво става с младеща? Какво става?
светското образование е важно. Светското образование възпитава младеща. Светското образование, нали сте чули по телевизия? Българското образование е светско. И сега го питат него, господин Белцев, той е комунист. Господин Белцев, какво ще кажете за българската младеж? Въобще младежта, въобще сред младежта се забелязва голямо оглупяване. Цитирам професор Белчев. Голямо оглупяване поради светското образование. Ако имаше религиозно образование, ако имаше вероучение в училищата, ако имаше религия, Библия в средните училища и университета, нямаше да се стигне до там. Защото Бог отваря на християните и на вярващите умовете. Отваря умовете да виждат истината. Кажи, брат. Да се молим за грабители. Това, което говориш, че сега ходих там едно учреждение на БАН и на вратата пише протест на българските учени против геноцида против тях. Ами това има геноцид на българските учени, които са за светското образование, които отхвърлят Бога и които искат и служат на антихриста. Не всички, разбира се, обаче повечето от тях. Но спира до тук. Да се молим за покаяние на народа, включително на тия образовани учени, академици. Отхвърлят Господа и от които страдат и не знам защо страдат. Да се моля Господ, пак и пак да ни прости греховете, не са тия грабители. Защото аз на телевизията не вярвам въобще, обаче попадах на един отказ, като някакъв депутат, няма да му казвам името, прави от някаква комисия, проучва, че по времето на тия тройна коалиция или царя имало, как се казва, правителство зад кулисите. В сянка. Правителството. Мафия. На енергийната мафия. Там се е получило всичко това и той сега ще проучва. Господ, независимо не знам какъв вяра или не вяра, Господ да му даде разбере истината, ако има смелост да я каже пред целия народ. Ай Боже, само да не му затворят устата. По втория начин. Да, добре. Вижте сега, за тия академици, доцент Филипов има секция към Академия на науките и той изследва съществуването на извънземните. Ето го проклятието в Академията на науките. Ето го светското образование. И той харчи милиони на данъкоплатците, на вас, които си плащате данъците, тия милиони ги харчи да търси извънземни. И той заявява, той е доцент, син на Гриша Филипов, че тая пролета извънземните ще ли да дойдат и да му се открият. Само давайте още милиони тук ние да харчиме, та да се свържеме с извънземните. Разбирате ли къде отиват парите на данъкоплатците? Повечето им титли са подарени. Моля? Повечето им титли, академични, професорски, доцентки са им подарени. Е, то се знае как ги подаря. Под заслуга. Добре, увлекохме се настрани. Сега да се молим и за академиците, Бог да ги вразуми, да не лъмтат за повече пари и да се измислят да търсят по облаците извън земни, ами да се покаят. 2000 лева. Господи да ви освободи и защити от тия правители. Амин. Да ни не взимат жилищата. Амин. Кажи се. Да се помолим за мен, аз съм по-добре да ви разсекли краката, но ще чувствам болки. Болки в артрита? Да. Да, продължавам. И да се покая. Не вярваш, че много години Бог ми помага. Аз съм много благодарна на Бог, че Той помага на мен и христата ми непрекъснато. По време на свидетелство, тук е свидетелство в миналия път и изчаках вече да ме вземе и един брат се им чака да него да го вземе, той е касесор, който свидетелство ме насърчи. Някакви свидетелства насърчават повече от словото и аз към мълчах.
чак и да го вземат, и като се Бог ми даде сън, който ме смути. И че няма нищо по-силно от словото. Как едно свидетелство ще е по-силно от словото. И сега се покаявам. Църката, не знам по-добре кой е коя, но покаявам се, че нищо по-силно няма словото. Че съм свидетелство. Вярно, Бог е работил с нас, свидетелствам Него. Но факт е, че... Ами, виж сега. Така е. Не се усетих, но просто... Еми, трябва да внимаваме с това слово, защото то е огън. Това слово е огън. Той изцерява, Бог праща словото си да. И то ги изцерява. Обаче, като ги намери, че са в грях и че изопачават писанията, то е огън появится. Но това трябва да внимаваме и да отдаваме почет на това слово, защото Исус е словото. Той казва. Словото беше в него. Така, друг. За синозита. Друг. Има ли за молитва? За. Кажи. Знам ли за Калинка, която е от вяра на Бог? Калинка. И за една опаница, на къде говорихме. Се правим добро и се не съм направила. Да, Бог да е оправи по нея. Амин. Слижа се казва. Да, кажи, брат. Аз предлагам да се молим за църквата, това влизат всички нужди в това. Амин. На делото Божие. Амин. Сега ние се молихме за една сестра Екатерина, тя е починала, вчера е било погребението. Брат Жоро, ходихме и при нея. Ако има някой да продължават да се молят, да знаят, че тя си е преминала. Сестра Катя си е преминала. Добре, да се молим за единство на вярата. Господ го иска, Исус се моли. Отче, желая тия, които си ми дал, да бъдат едно, както сме ние с Тебе. И те да бъдат едно. Те в нас и ние в тях. Да бъдат едно. И не дейте се съобразява с човеци, пастири, свещеници, владици, патриарци, папи, ако искате, какви ще е да са, които ви казват, само сме ние прави, ние са лоши, ние сме добрите и така нататък. Не се съобразявайте. На всяко място запомнете го един път завинаги, когато такъв човек ви говори, му кажете, Исус Христос казва, на всяко място, където са събрани двама или трима, Исус Христос е там. Защо ще ми говорите да не хода тук, да не хода там? Само при нас. На всяко място, където двама или трима са събрани, Исус Христос е там. И когато ние пълваме хули против другите християни, ние осъждаме Исус, който е там. Ние осъждаме Исус. Как да бъдем едно, като почитаме и уважаваме всички християни? Освен това, като имаме приятели във всички деноминации, на мен ми е много лесно, защото имам приятели във всички деноминации. И те ми се обаждат, его от Македония, от Сърбия, от не знам къде си, обаждат се, той е католик, он е православен, той е баптист, той е конгрешанин, обаче християнин. Но пак внимавайте какво ви говорят. Кой ви говори, какво ви говори. Щом ви говори нещо по-различно от това Слово Божие, по-различно, не го приема. Който ще да е? Приятел, брат, баща, майка. Щом говори по-различно това Слово, кажи, не го приемам, аз имам друго убеждение. Уважавам те, братко, сестро, уважавам те, обаче това не е така, не мога да го приема. Който и да е. Защото иначе се кланяме на човеци. Е, това е идолопоклонство. Идва един и ти казва, тук това ще правиш. И ти вика, добре. Идва другия там, свещеник и вика, няма да го правиш. Добре, няма да го правя. И на кого се кланяш? На човеци. На човеци. Всичко, което правиме от убеждение, не е грех. От убеждение. Убедени сме, ама как да сме убедени? Верният еталон. Щом сме убедени от верния тол, не грешим. Нека се изправим да се молим, че 6 часа наближава. За вас.
за дъщерите. Бог да ги пази и вас да ви пази. Твоя дом, за домовете, за синове, за внуци, за ники, за дъщеряти, за сина, за дъщерята, за зетя, за всички. И там, за младите, да си намерят подходящи другари в живота. Бог, Бог да ви ги намери. Не разчитайте на човеци. Слава да бъде на името ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името ти, Свята Тройца, слава тебе, Господи! Слава тебе, Исусе Христе, Сине Божий, благодарим и ти! Сине Божий, че стоя верен до смърт и плати нашите грехове на Голгота на кръста. Помогни да се свестим, да се опомним, да се събудиме и да се спомним, Господи, че ти търпя и беше мъчен там заради нашите грехове. И занапред да бъдеме твърди, да отсичаме съблазните, изкушенията, измамите, лъжите на антихристи, на лъжехристи, на човеци, които изопачават писанията, на еретици, които се промъкват и лъжат народа ни. Ние те молиме, Господи, помогни ни да бъдем твърди и да отсичаме греха, лъжата, измамата на дявола. Молиме те, Господи, да ни помилваш и да ни пазиш, да ни съхраняваш от всяко изпитание и изкушение на лукавия, когато идва да изкушава Твоите чада. Ние те молиме да ни предупреждаваш, Душе Святи, директно всички сънища, видения, откровения, действия на Святия Дух са Твои, Душе Святи. И ние те молим и да разкриваш всяко беззаконие, всяка измама и лъжа. Молим и те и за нашите управници да ги вразумиш, да ги опомниш, да се свестят, да помислят, да не се излагат за тия 5 лева, които се пазарят като търговци. 5 лева да дадат на майките и след това казват, България загива, 60-та година ще бъдем 5 милиона. Еми, 5 лева, Господи, моля те да ги изобличиш ти, директно да ги изобличаваш. Молиме ти, издигни мъже и жени по църквите, които да говорят Божието Слово такова, каквото е. Да проповядват истината, без да се страхуват и без да се срамуват да говорят истината. Също те молиме, Господи, да опазиш църквите и да ги очистиш от информаторите, от доносниците, от антихристите, които се промъкват по църквите и сеят разни ереси и разколи. Ние те молиме да очистиш амвоните си, да очистиш олтарите си. Господи на силите, помилвай ни. Молиме те, Господи, и за тия грабители, по които по законен, узаконен и незаконен начин грабят този народ. Молиме те да ги разкриваш и молиме те да дадеш сила и власт на власт имеещите да подгонят дилерите и уния, които тровят и убиват децата на българския народ с наркотици, с треви, с цигари, с алкохоли, с други неща, тия коствени убийци да ги разкриеш, Господи, да ги изобличиш и да ги докараш до покаяние. Виж сълзите на майките, които са родили, отгледали и погребали наркомани. Виж сълзите им, подействай в България, Господи. Молиме те за сестра Неджибе и нейните внуци, които са вързани от този демон на хазар, а депутатите гласуват закони за защита на хазарта. Господи, сине Давидов, смили се за нас. Милост, Господи, за децата, за внуците, за дъщерите, за синовете на Твоя народ, които са в този свят и света ги мами и ги лъже, и ги подмамва
за да бъдат измамени, излъгани и погубени в този свят. Господи, говори им, там където са сега, доли да са в кръчмите, в кафенетата, по дискотеките, говори им, Господи, душе святи и върни ги. Оние, които са напуснали църквите, ето тук прочетахме бележки, че някои майки се молят децата им да се върнат в църквата. Ние те молиме, Боже, за това единство във вярата. Помогни ни да бъдем внимателни, но това единство да не бъде на основата или на цената на компромиси. Ние те молиме, Господи, дай ни тази любов, за която моли това момче Любо. Милост, дай му и на него Твоята любов, изпълни го с Христовата любов. Да обича всички човеци и да прави добро на всички, без да ги пита добри ли са, лоши ли са. Помогни ни и ние да Ти служиме с дух и с истина. Милост, Господи, за народа ни, виждаш, че го ограбват по един или друг начин. Ние Те молиме, опази сиромаси, вдовици, сираци от грабители. Опази и благослови тия, които ще имат дела през настъпващата седмица за защита на техното наследство. Господи, защити наследството на сирака, на вдовицата, на сиромаха. Защити бащинията им, Господи. Ти си праведния съдя. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за брат Антонио, изцери го. Изцери синусите му. Премахни възпалението. Молиме Ти за Георги, бащата на сестра Елия. Господи, подари му спасително покаяние и развържи го, освободи го от този комунизъм, който го е вързал. Ние те молим и да изгориш раковите образования в белия дроб. Изгори белите раковите образования в алвеолите, в белите дробове. И развържи го и освободи го и пусни го на свобода. Този демон на рака да напусне тялото му в името на Господ Исус Христос. Душе святи със силата на изцерението в Исусовото име. Помилвай Георги, изцери Георги, помилвай го и развържи го, Господи. Сине Давидов, помилвай го, слава да бъде на името Ти, алилуя. Господи, молиме Ти сега, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Молиме Ти със Твоята изцерителна сила. Душе святи, душе на истината, силата е Твоя. Божията сила да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И всяка болка и страдани и всеки нечестив дух да побегнат от живота ни. Исус е Сине Давидов, писано е за Тебе, че като дойдеш Ти ще разрушиш делата на дявола. И ние Те молиме, Господи Исусе Христе, ела в живота ни, разруши делата на дявола. Ела в домовете ни, разруши делата на дявола. Ела в родовете ни, разруши делата на дявола. Влез в църквите ни, разруши делата на дявола. Нека да се явяват Божиите дела. Господи на силите, слава Тебе. Молиме Те и за тази женица. Лилия, Лили от Щип, Господи, премахни главоболието и ето тя се кае за окултизъма, за гледането на кафе. Молиме Ти съвършено да й цериш. Помилвай й цария, Господи. Молиме Ти за Марин. Дай му и цериене на краката му. И цери краката му. Господи, молиме Ти за тази жена, която си отиде с дъщеря си. Развържи дъщеря й. Подари спасително покаяние. Ето тя плаче и се кае за това, че е проклела дъщеря си. Ние те молиме да ни даваш мъдрост, да не избързваме, да не изговаряме неразумни, необмислени думи, които представляват клетви,
и така да нараняваме най-близките си. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, Душе Святи, със силата на изцелението сега, изцелявай, премахвай главоболия. Молиме Ти, изцелявай уши, изцелявай очи, изцелявай гърла, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай раци, тумори, изцелявай цирози, изцелявай панкреаси, изцелявай кости и стави, изцелявай костни заболявания, изцелявай душевни заболявания, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, универсални лекарю, Господи Исусе Христе, благословени, помилвани с нас и в нас остани. Слава Тебе, Господи, молиме Ти, чуй всяка немощна молитва, изпълни я с власт и сила и отговори на нуждите на Твоя народ. Ние Ти благодариме, че денонощно се грижи за нас. Благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче Святи и Праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци на свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Добре, има ли някакво откровение? Елия, за Георги има... Все едно са в някаква кола, така, какво нещо не знам, че са джипови, шири джипки, карам към някакви пирамиди. Все едно в Египет там да си виждава. Джипове към някакви пирамиди. Аз имах, гледам едни гърди тук и от тая страна, от тясно съм минал
един лъч мина и очисти тук, ама така очисти, но от тук и от тук, като че ли останаха черни петна. Той е лъч мина тук. Да, за него имам. А първо са пирамидите, какво? Абе, пирамидите са окултни работи. Окултни са, ето аз ви казвам, петолъчките са окултни. Петолъчките още траките ги употребяват. Там в, са ги намерили тия, какво беше в Родопите? Перперикон? Как си казваш? Перперикон. Перперикон. Когато са разкопали, са намерили петолъчки. И сега тия нашите комунисти викат, ето бе, те са наши хора. Окултизъм! Окултизъм! Това е. А тия пирамиди говорят за окултизъм. Те вярват, че нали, черните, тъмните сили се събират в пирамидата и така се освобождават светлите си, сили. И знаем в Египет какво е станало. Светлите сили ли победиха или Бог победи? Никакви пирамиди. Това всичко са лъжи. Измислици, окултни. Естествено е, че ти ако го вярваш, около пирамидата ще се завърти някой дявол. Както гърците са вярвали там на някакъв бог, измислен от тех, Юпитър или Сатурн, и бесовете веднага пристигат и почват да ги лъжат. Друго. Имаше? А? Не. А втори имаше? Не. Не бе, смисъл, нали говорим за Георги в момента? За Георги виждам, че ръцете му са върнали с едни черни вериги и накрая отдолу се дотежи. Така стои и ръцете му са върнали. А веригите какво надолу? Големи черни тежести на земята. Кръвни, ами топки, вързане, вързане по някакъв начин. Ако Господ не го развърже, ти му говори, ако искаш. Замолиме Бог да го даде откровение, видение, да види истината. Сега, аз съм видял Ленин, нажежен като червено желязо. Гори! Видял съм го във видение. Сънувах сън. Негово светейшество патриарх Кирил през нощта в 3 часа 71 година. Отвори се земята, дяволите го носят и долу Ада ликува и той пропадна в огън и сутринта вести съобщава 3 часа, негово свещенство блаженно почина. Това виждам и го говоря тук пред Амвона. Пред Амвона ми го говоря. Ленин нажежен като червено желязо гори в огън. И човеците му се кланят. Какво да прави? Бог да му даде на него такова видение. Да му даде на него откровение. Обаче има надежда, защото виждаш, че... Има един лъч мина тук, от тая страна, дали от дясно отгоре, мина така надолу и освети. Но тук, от тая страна и тая страна, останаха черни петна. Дай Боже да му даде подобрение, нещо да стане. Кажи. Вратите на правиците, като не може да вижда на един кора. Е, кораб на кой? Да влезат, ама... Ама да влезат, ама не влизат. Не влизат. И за тия, дето ни обират, нали, грабителите... По законен или неозаконен начин грабва? Да, нали, весе един слон така с бивните. Виждам главата на слона и бивните отпред. Това е за тия, дето ни обират. Тия, дето ни обират, са с капаци, като огън с капаци. И не знаят, че всичките тия грабежи са за техно проклятие. Това не го виждат, те са вързани. Те грабят и викат, като имаме милиони, няма да имаме проблем. Кажа слон. А? Слон, слон. А, слон, не е кон. С бивни. Слон с тия зъбите, бивните... Еми слона върви напред, без да знае, понеже е силен, нали слона, върви, обаче какво да кажем за тия, които грабят. Писано е слон. Пророк Захария. Виждам свитък да хвърчи.
ще влезне дома на грабителя, ще изяде него и децата му и потомството. Това става с грабителите. Ние го говорим, но нищо не мога да направим. Те имат свобода воля. И за синовете на Неджибе, виждате, един бумеранг. Бумеранг за синовете на Неджибе. Еми, ще стане нещо за стек, защото това ние се молим, молим, те си карат как и знаят. Изкарат пари, идат там на машинките и ги дадат на машинките. Изкарат пари, пак идат на машинките и накрая ще ги замерося го. Ще погинат, ще погинат. Еми, ще погинат, ако не дай си Боже, им се памне там някаква голема печалба и вземат парите и отидат в света, може и да погинат. Той затова и Господ им дава на печел. И ти се моли за една жена, ама не беше май българка, не, некои име казаш там. Да. Лилия. Да, да, Лилия. Лилия. Виждам една, не я познавам жената, виждам една възрастна жена и една кутийка като за скъпоценности. И тя отива към кутията и хваща капака, за да го отвори. Да, я познавам една жена. Еми, дай Боже да е намерила, какво казва и ти? Съкровище. И да вземе това съкровище. Това съкровище е Божието царство. И да зареже тия гледани и врачувани и така на това. Алилуя. За очистване на ангоните и алтарите една струя вода ми е ангона тук отпред. Амин. За единство на вярата виждам един огромен талон, по-голям от този. Хората така по редиците, както са, са си сложили ръцете и са се съединили помежду си, по всички редици. Амин. Дай Боже да се съберем. За Георги казах и майка проклява дъщеря си, която беше тук. Значи вижда се едно малко куче, болонка, черна, обикаля около тях. Това е? Това е за дъщерята, която е проклета и майката. И кой е това куче? Малко куче, с такова шари между. Ами, понекога тия работи ги правиме така на шега, както си играеме с кучетата и така си играете с децата и изговорите проклятията и те дойдат върху главите на децата ви и после викате откъде? От устата. От тия уста. Некъде, миналия път ви указах, че прочетах в някакви там не знам какво на някакви такива през средните векове е имало някакво братство, където са записали тия няколко изречения, в които пише: не може човек да изговори проклятие без да сгреши. Без да сгреши. Не може съдята да осъди невинен човек и да не сгреши. И те са много, нали, такива, но затова внимавайте с тия говореници и тия проклятия. Внимавайте. Въздържайте си. Благославяйте на кълнете. Благославяйте. Аз съм проклял моите началници на времето, когато ме тормозиха и идваха срещу мене. Пускат ми заповед след заповед и те идват срещу мене и аз на пътеката. Проклети да сте! И той един е каза така, другия ме погледне с голема омраза, обаче веднага каза: Господи, да не ги постигне никакво зло. Моля ти се, почнах вечерта, се молих и ми даде сън Господ, че стрелям по тех, стрелям. Обаче Господ ми казва на сън: не бой се, нема куршуми, само са калосни. Когато го осъзнаеш и викнеш: съжалявам, Господи, моля ти се, благослови детето и благослови този човек, няма да го стигне, но ако от злоба го изговориме, ще го стигне, защото който мрази брат си, къв е? Човекоубиец. Човекоубиец. Алилуя. Има още нещо. За грабителите домовете им горят, а за дрехите видях един мъж,
който насочва автомат, който хвърля повече искри, може би хаосни патрони, да не ви някой да клоне. Ами всекакви човеци има Господ да... да ги парализира тия, които да парализира дейността им, не так самите човеци, такава дейност да бъде премахната на това събрание, защото има такива, които ходят по църките па да кълнат. Ние сме свидетели, не знам дали помни брат Димитър, ама една жена имаше на Конгрешанската църква, когато ние се молим за някакъв човек. Тя отишла до печката, клекнала и вика да умре този човек. И аз отидах до нея. Да умре този човек, да умре този човек. И я панах за врата. Кой ще умре? Кой ще умре? Из вратата отивам на Бачо Киро. Тя се, брат покойния, Милчо Тотев се моли и вика: Милчо, знаеш ли, че тази жена е магиосница? Из вратата. И има такива човеки. И какво да правим? И пише го в Библията. Пише го. Но... ще те достигне ли техните клетви? Няма да ви достигне. Не се бойте от тях. Не се бойте, но горко им, ако не се покая. Горко им. Алилуя! На Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С народа ни, Амин. И с църквата Христова в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Oh.
от нас. Довиждане!